А, много яко. Ние сме в правилния акаунт, предполагам. Ние сме правилни. Няма. Трябва... Чакай, ще видя в кой акаунт. С 1606. 1606? Да. Кое? Последователя. А, нашата на правилния. Така ли? Как го видя? Цъкам ти просто на правило. Ай, чупим слинки, чакаме хора. Направил съм се аларма за... Бе, много удобно. Аз имаме малко скорош на тази аларма за 1 часа и нещо. Да ти напомня да ми кажеш за клипчетата, които си намерил. Вахтата, папеса. Моля се. Тя самичка си я пусна. Майката стои нещо казва. Оф, аз исках спокойно мястото. Това живот ние дойдохме. Дарк Райдер праща суфле някакво емотиконка. Кой? Дарк Райдер, добър вечер. Ай, Райдер, Коста, суфле. Falling Angel е тук. Angel е тук? Да. Не, Rising Angel, аз се обърках. Едно и също, Angel. Angel, че това място, ако ти е познато, случайно, се добре дошла. Случайно. Айде пак чопим се. Хора, много се извинявам, ако залитам. Няма да се извинявам. Пробвам нова техника. Има и бутут. Моля? Има и бутут. Има ли? Да. За снимки? Да. А, сложа за да си го държиш в тебе от да. Разстояние. Как сте душички, Dark Rider? Добре. Тук бомбончето пробва нови техники. Технологии. Оператора са усъвършенства. Иска да ми подаря, ще я пия. Тъпите да ти ги читали или директно да... Моля? Тъпите да ти ги читали или директно да ги мали? Тъпите, тъпите. Секта, няма как само, сте? Няма само на тебе да ти е гадно. Супер сме! Какво става с вас? Ви умирате ли? Как е трипода бомбонче? Ти откъде знаеш? От сторите, откъде знаеш? Кой си ти? Аз нищо не мога да изненадам. Dark Rider, аз нищо не мога да изненадам. Те вече знаят всичко. Вече си пишем само с емотиконки. Къща долу. Ама, две минути слизам. Нямаше сега. Търси сега, сега няма. Няма и пейка. Как може да няма пейка на емотиконка? Почна да качвам клиповете от вчера. Част от лайфовете. Утре ще качим по-голямата част. Rising Angel пише Happy birthday to you. Angel! И утре сме на лайф. Следващите 3-4 дни сигурно всяка вечер ще сме на лайф. Angel, той приема пожелания само лично. На фейка е тук на място. И ние те обичаме бомбонче, ще ви кажа аз на вас. Енджел, какво правиш ти? Как си? Без. Е, не мога да снимам. Тук слагаш и трипода е така и дига ръцете и са кефи. Вижда се идеално. И са кефи. Всичко се вижда. Ай, тъй, не, тъй. Не мога да пуша ли? Къде не мога да пуша? Енджел, на любимо място сте. Нищо ни казва, слушва се. Вчера бяхме на физически парк. Уникално. Но един съвет от мене, който ходи на физически парк, да не ходи сам. И да не ходи и с мен. Е, като ходи с тебе, ще е подготвен. Покажи се, че бат Сашко го знам. Васко. Васе? Бат Сашко. Не си показва гаджетата, нали знаете? Николай, Саша, още тренираш всеки ден, пък не си личи брат ми. Не си личи прав съм. Брат ми. Гледаш ли ма? Мисли, че ма гледаш. Гледай хардър. Защото само това моят е хардър на тебе. Всичко друго ти е умекнало. Да не ходи сам ли? Защо? Какво се случи, енджелчето? Сам бях, да, там бях. Нищо. Супер беше. Искам да ти кажа, че толкова много неща има за гледане и за правене, че няма добре да не си сам.
И особено когато има такива фестивали отново. Иначе къде сам ти е скучно? Дар Крайдор! Какво пише? Бомбончето си го слага между краката и се кефи. Цитира твоите думи. Райдър! Райдър! Да, разбрах, че е за трипода, аз разбрах. Не оценявате ли какво качество съм ви избарала, не искам? Ей, 12:01. Няма хепи бърди вече. Стига толкова. Стига толкова. Но 50 човека, но няма коментари. Чоплят се, чоплям се. С чашка. Е, бе, да не кажете нещо. Да, те пък ще отново казват. Най-обичам, които са само на приказки. Те, дето, примерно ми казват, ако аз чопля на земята, или не, или те ми казват, браво, чоплиш чашка, те, как да го кажа, изкажа, хейтерите, те правят всички простоти, за които, ако на мен случайно ми се случи някаква така простия, аз да я извърша и почват те да ме плюят и да ме хулят веднага. А те нищо стойностно не са направили. Енджел, как се казва слънчогледа? Ох, винаги го забравям. Ма този е Дани. Ай, реклама, да. Иначе другия, нашия, който винаги го забравям, Пепеч. Пак ще го забравя. Пепеч е най-готиният. Август месец има още едно прекрасно събитие в парка, даже може би аз ще участвам. Диди Иванова. Лили Иванова се казва. Диди. А, ало. пак ще ходя аз, да. Имаш сърце на главата от енджелчета. Този дърча няма ли да си намери работа или жена? Цезар. Цезар хъна ли? Сухо. Да, трябва да го блокираш това. Чао. Имаме ли модератори? Аз имам на живо един модератор. Да, аз само питам информативно. Цезар Джо. Той не може да говори потния пендел, картофа пенчо. Браво, не мога да правя. Аз действам. Аз, на мен е приказки за мисля силна атмосфера. Картофа към Цезар, той си е цяла жена, той мъж трябва да си намери. Светлю. Пепеча е най-якия. Така е. Здравей, Саша, Стилян БГ. Мара, Стилянка, Коста. Да, това вече го блокирахме, няма да му ги чета. Няма ли чета? Поздрави, Саша, от мен. Ивайло Могена. Иво! От София. Здрасти. Мартин, молоти тебе, може ли да те поеба в морската? Заповядай. Тос не беше ли приятел, бе? Блокирай го. Не знам на кой говори, но и двамата то чакаме. Нищо, те ще се по-тъпи, по-тъпи, все повече наброя. А, че Енджелчето ги е подпукала. Енджелче, за какво да си говорим? С тебе не сме си говорили от много време. Какво ми тук ми прави някакви, аз съм чуда, какво става? Не видях колко хора има и се чуди, защо валят коментари. Кой станал? Не, не видях колко хора има и се чуди, защо почнаха да... Да навлизат коментарите? Да. И колко хора са? 100. А, добре са. Какво се снимаш, Соня, Пеню и Велин Бе, Димитър Стойчев? Защото има голям хуй. Покрай мен е само голямо хуйовци има. Разбираш, само такива проблеми да бъдат покрай мен. Сина на Киро Брейка, Dead Game. И в този да се преизкажа... Не, аз позволявам Ивлин Михайло да бъде при мен, Ивлин Михайло позволява аз да бъда при него. Как си, братле? Тодор Прокопов. Прокопов? Добре съм. Всички малко пишковци дела. Само плюят. Ей, много е лошо да си малко пишков в реалния живот. Това са хората, които винаги плюят. Само плюене. Някой да каже как да излезна от парка Славейков в помощ, Симона. Симона? Парка Славейков, това в България?
Да, но... Явно мисля, че сме там, не знам. Моля, ти не си ли от Бургас? Ти си мисля, че ние сме в парка Славейков? Не, не сме там. Мартин, Моция и Саши ви вида, айде. Ма той ни каза, че иска да не бе. Да бе. Мене и тебе? Явно. Или сам тебе? Може би и двамата иска. Мартин Муци идва. Ще запукам с трипо да покупам. Мартин Муци го казва това. Не, аз му го казвам. С какво се занимаваш? Как да изкарам пари да се уча от теб си? Деца правя, не можеш да се учиш от мен, защото не може да я правите деца. Това по морето ли е някъде, Симеон? По морето е, да. Аре, бе, дигнете ми настроението, кото тук само... А, чай, че ми се връща. Дайте си говорим за нещо стойностно. Оха, парк Велеха, Велека, как си, Саша, е някаква усмивка емотиконка. Да, не е Стоянова. Яна, че си. Да, Костадинов. А, момче. Добре сме. Ти верно си сина на Киро Брейка, на Акъл едно към едно, Димитър Стойчев. Първо, един набор сме с синът на Киро Брейка и второ, съм роден на същата дата, на която и Киро Брейка роден. Тоест вчера? Да, преди 10 минути. Няколко не е честитиво. Киро Брейка... И вчера, всъщност, ми беше най-якия рожден ден, който неочаквано се случи така. Имаше най-яката заря. Утре ще кача клипа. Така заря в живота си никой не съм виждал. Беше по-добра от тези в Америка за 4 юли, които съм виждал. Енджелчето пише с големи букви. Липсвате ми! Енджелче! Ама къде си е въпроса? Не липсваме ти, къде си? Не може ли деца на зор да я караме да идват? Ако трябваше отвлека даже. Аз не събъркам женските работи. Енджелче ще са места на село. Покажи се, ти ма парцуц, какво суфлираш, много е грозно, значи си турбо тъпа. Не само тъпа, ми съм грозна, аз и затова си крия зад кадър. Представяш ли си? Това си носи бичкията в момента. Няма търпение, само та види. Ето, това е провокация да ме види толкова. Да, и после тъплюя, виж ги колко са малумни. Благодаря ви, че ме дигате егото. Харесвата, и понеже ти не му връзваш, и почва тъплюй. Само ако знаеха, че така ме дигат егото, пък то вече до небето ужас. Тя затова не ви отговаря. Затова сам на мен отговаря и после вие питате, що на него отговаряш? Чудно е, що. Супер съм при теб, гледам, връщаш лайфовете, браво, Стилян БГ. А, не, тренувачите лайфове не ги връщам. Няма ги върна сега. Просто следващата седмица трябва да пускам лайфове. За да може най-важните клипове да се разпространят. Които са от Исторически парк и Илин Михайлов. Най-яката секта в цяла България. Друга няма да има така. Единствено да. Бат Киро, кажи някаква химия. Аз съм. Всичко взимай, бе. Когато нещо ново излезе, взимай го. Ти трябва да си има опитното зайче. Може от самото начало, че като мреш, нали, аутопсията, като режат да разберат какво трябва да променят за следващите зайчета. Божидар, много здрав. Не съм, бе, не съм. Най-голямата отрепка. Отрепка смешно. Миро 777. Мерси, че ма гледаш. Гледай хардър. Лай 517 лай. За кого гласува? А, познай. Какъв е това въпрос? Да. Ронин, служи си коса. Коса се слага, ама мозък трудно. Коса не ми трябва. Аз нямам комплекс за липса на коса. И ти томаха. Кой това? Нашия. Секретаря. Исак. Ф. О, бати Сашов изгрев. Ф? Да. Не го знам. Боби Фокера, бъди здрав и щастлив. Това е пожелание, сума. Да, ма винаги... много ми прилича на едно друго пожелание. Ма нека, който си искам. Ма не ми пожелава, аз не може стъжевки мозъци. За здравето трябва да си го изработиш. Маля, тук абсолютно всеки един ред е блокт, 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 мютед, блок, мютед, блок. Даже не виждам коментари, всичко съм мютва и блоква. Нека, благодаря на модераторчета.
Да. Тя сигурно енджелчето ги прави. Димитър се бързо се показва и... Познавам го. Елате на живо да я видите. Да. Динете се задниците, елате на парка и я вижте. Той колко ме гледа, сигурно му е писнал да ме гледа. А, той ти е приятел, смисъл... Да, познавам. А, добре. Да, знаете, нали, прежде много хейтери, винаги си... Винаги съм... Хейтърски настроен аз. Вкусни ли са семките? Еми, по-добре от цигари. Сега сега и напомнихте да запалим цигара. Хела щях да... Водата щях да отварям. Аз пък хем... Гледай ма каква съм аз. Айде, имаме хел днеска. Днеска тя страда пушейки моите цигари и аз страдам пиеки нейния хел. Ей, това е. Е. Брат за брата. Вие не я виждате. Лука, бъркаш в портмонето за цигари и кажа, това е. Брат за брата. Самотният вълк ти са плези. Той на теб са плези сега. Бенди ма вижда. Е, дано да не са плези на мене. GGSY с децата ли ходиш на срещи е загорял дъртак. Само гласа ми е детски. Ало. Айде. Между краката също е детска. Ужас. Да се говорим истината. Маля е много мют навсякъде, много мют. Супер, нека идеално. Енджелчето ли ги мютва? Dark Rider, Енджела, всички. Повече е мютове, отколкото коментари виждам. Енджелче, ние вече само блокираме, не ги мютваме. Нека да им четем малумите коментари. Всичко ги правите. Ако на теб прекалено много ти дойде, тогава ти ги мютвай. Но никой друг освен Енджелчето няма да мютва. Само Енджелчето решава кой да мютва и кой не. Брат, защо да иш слънчоглед, нали тренираш? Нап. Ники, това ти ли си, бе? Как може такива малумни телефони аз? Коментар. Ники, това ти ли си? Ники, да носи приятел на бомбончето, защото само това ще спаси. И аз това се чужа... Енджел, да питам, мюти ли блок? Само блок. Тя вече го е написала, Ява. Да. Искам само да ти покажа за секунда, да видя какво ти говоря, че повечето... Да, бе, да. Ясно, да. Всичко е само блок, мют, да. Блок, мют. Мими. Некъде... Компо жив ли е маняк? Не, умрява. А, Енджелчето май блокира ония Виктор. Нека, какво ти искам. How old is she? 14, пресна. Тук що направи? Не те ли е срам да използваш горкото момиче за гласов четец и то без да я плащаш? Да, и тя сама се поиска. Аз съм си взела даже оборудване, бе, хора, да, моля ви. Да, което се опитва да ми го подари и аз се карам, че няма да ми го подаря. Да, защото много ще ми трябва. Всеки ден правя лайфове аз. Самотният вълк вече пише добър вечер, след като са плейзи няколко пъти. Да, добър вечер. А, така. Зад камера бейте ли е? Бомбончета зад камера. Бейте, приятно ми е. Мале, направо не мога да видя нищо от блокове. Брат Корема, как може да го махна? А, познай, тренировки. Нападжи без работа, леле, Dark Rider. Вчера каква история ми се случи? Ай, ще разказвам. За едно момче. Бомбонче. Значи, след като спрях лайфа, даже няма да чупля снимки. Не мога да запаля цигара, защото на камерата ще види. Ай, после. Ще дръпна настрани? Не. После аз ще държа телефона. Не. Не го давам. Не. Аз ще го държа с камера към мен. Не го давам. Не. Е, как ще пуши ръче? Не го давам, казах. Ей, така ще стоя настрани леко. Сядам на... Тоест, така, отивам да си купувам кафе. То вече беше 5 часа след обед. На едно от двете капанчета в исторически парк. Където продават някакви сладкишчета, бира. Мале, уникална беше бирата на исторически парк. И взимам си кафето и се търся свободна масичка, но нямаш свободна масичка.
целият съм изгорял тук, боли. Имат шарена сянка и се търся местенце, където да е на сянка. Но всички маси бяха пълни, освен една. Имаше малко сянчета на нея и едно момче, един човек, нали, седнал. Отивам, питам го, извинявай, място свободно ли? И той казва да. Седнах. Не знам дали аз го заговорих или той ме заговори. И от пръв поглед и от неговия говор така ми направи впечатление, че има проблеми с него, със себе си. И в течение на разговора разбирам какъв му е проблема. Той си каза: тежка катастрофа преди 12 години. Автобус го е ударил него с кола. Показа ми снимка. Колата му смачкана. Човекът на 34 години. Преди 12 години е бил на 22. В кома за 30 дни в болницата. Говорим преди 12 години. На 30-я ден го изписват. А той дори ръцете не може да си мръдне. Умрял труп, който диша. И го изписват, бе. На инвалидна количка. Майка му също беше там, после тя се присъедини към нас. На масичката. За тези 12 години, толкова силна психика има това момче. Момче, защото е на 34. Вече може да говори, да се движи. Не си изгубил разсъдъка, съзнанието, ума. Даже той казва, че след тази злополука му се е отключило и съзнанието. Може налудничаво да звучи. Единствено хора, които са минали през същото нещо, могат да го съдят. Никой друг не може да го съди, който не е минал през неговите перипетии. И може да ходи сам. С проблеми, но ходи сам. И каза. Той не говореше на брат. Каза, че е започнал тренировките и благодарение на тези тренировки се възстановява все по-бързо и все по-бързо. И аз му казвам да прави кардио задължително. Той казва да, това е първото нещо, което правя. Кардио. Аз ви казвам, че нещата, които ви казвам, ще го правят. Вие не ми вярвате. А един човек, който е минал през такава злополука с мозъчни сътресения и със всичко, вярва и усеща ползите от един труп на легло, вече се е самостоятелен и сигурно по-здрав от всички хейтърчета. И той вика, гледай как се случват неочаквано нещата. А, и друго нещо. Вика, виж как хората с високи вибрации се атрактват. Това е българската дума. Привличат. Привличат един друг. А всички малумни хейтери, човек. Вие за нещо друго, освен да плюете в коментари, ставате ли? Не, вие наистина замислили ли сте са? Без майтап. Всички ли сте порно зависими? Ай, кажете сега. По колко често в седмицата влизате в порно канали? Колко често в деня влизате в порно канали и колко време отделяте от малумните си животи да прекарате в тези порно канали? Ай, кажете. И другия въпрос, който ще ви задам. Когато сте в тези порно канали, пишката става ли? Защото съм сигурен, че вече и не ви става. А? Големите мъже ще ме говорите ли? Войни, ще обърках. Ай, чето коментар. Ивелин, чист ли си? Мръсен съм. Слаб си език, че тренираш толкова време. Ага, прав. Аз тренирам за хуй, нали така, бомбонче? Тя вчера ме пита да им каже ли какво видях. И аз си казвам, казвай! Ама тя ни каза. Нали, бомбонче? Няма пък не ви кажа. За хуй ли тренирам? Кажи, бомбонче. Така е. Така е. А? Мълчаливо се съгласявам. Няма ви казвам какво видях. Не е за всеки, но
И за мен не беше, но... Взимайте си протектори, дето отстрани не се вижда нищо. Съветвам ви. Пресна 14-ка ли бе, Саши? Разбира се. Как? Точка, кога ще видим с коса? Никога. Николай Александров тяга бицепси. А, така. Цигани, изгрев най-доброто. Къде бият цигани? Така се казва. А! За му кажи, още ли скачаш като зайче по фитнеса? Аз съм най-хубавото зайче в тези фитнеса. Славейков ли сте? Не казвам. Не, че ги знам. Защо има люспите от слънчогледовите семки в устата си, а не в ръката, чудя се? Е, така да правя. Това за чудо ли е? Мен ми е интересно за кой гласува. Аз ли? Нямам никаква идея, много ми е интересно. На тебе ти е интересно? Да. Ти не се бъзикаш мен, хори. Бъзикам се, естествено. Какви са тия деца в 12 часа? Енджелче, да. Енджелче, ние още когато дойдохме, тък му пускаме лайфа. И чуваме една песничка от най-малумните детски песнички. И свикам, какво става тук? Обръщам се, виждам момиченството, само си е пуснало тази песничка. Гледам на другата страна, виждам майка, майка е там. И свикам, как може ли ти да позволи такова нещо? Оп, изгрев бургаз и замъка. Това не е замъчето. Едно заведение по-късно. Тос мистър Клин винаги чопли семки. Мистър Клин? Като чисто? А мистър Пропер искал да каже, ама се е забрал думата. Можеш да пушиш, просто ще излезе, че е плюс 18 лайфа. Ето не, с тия теми така не, или иначе ще излезе. Освен ако не са направили някаква промяна в TikTok, преди ми рестриктваха лайфа. А сега за плюс 18 го рестрикват почти за всяко нещо. Примерно сега дед говори за порното, веднага... Наклончава плюс 18. А че трябва човека да се регистрирал с дата на раждане вътре в акаунта си, за да гледа ли? Да, нали знаеш как ти разпространява лайфа да го гледат различни хора? И когато говориш за такива теми, почва да го разпространява на хора, които са се регистрирали, че имат 18, а на тези само... под 18 не го разпространява просто. То само истинските хора се пишат, че са под 18. Всеки друг балък лъжа, че е над 18. Панчо, мистър Пропър. Браво, нещо друго, да измислите. Ти си бил от Бургас ли, от Изгрев и Махалич? Не, не съм бил от там. Нито съм от Бургас, нито съм от Изгрев. Натурален ли си, не изглежда да зобиш? Ма как бе, аз зоба всеки ден, как моля се, как ще не изглежда, че зоба? Сина на Вучков кефиш. А, ония, Лудия! Той ли беше Вучков? Ти знаеш ли го? Професора? Ти си на 14. Че, знаеш аз? Щом вече даже аз ще се фащам, не знам. Розово сърчице и пише здравей. Чакай да си спомня. Ма, Ризова. Да, Мимито! Мима и Коста, как ти? Извинявай, че не съм влизала от отдавна в лайфовете. Не се представя, Мима, аз не съм пускала от отдавна. Спокойно. Няма да се извинявайте. Who are you, този хел твой ли е и плаче? Мое, да. То не съм виждала. Всичко е мое. В изгрев ли си? Не знам. Аз благодаря на ваше муче тук кварталите на Бургас. Това са путки, не са мъже, обаче вече не знам за какво точно се пише. Хейтър ли се сега? Не, нещо си казал, ама... Да, съгласен съм за хейтъри. Така е. Дарк Райдър, той живота им е порно, живота си ги е бе както трябва. Нормално, като ним става. Слаб бил той, има ръка като главата ми. Не, добре съм. А, искам да кажа. Добре ме, защото спрях кардиото тук вече от 2-3 месеца не съм правил кардио. И си хапвам и качвам и мазника. Ма ръката е станала по-голяма. В целия си живот сега е най-голяма. Като спреш кардиото и качваш мазника. Не, че имам много мазника, да, ама на бицепса поне. Доволно. Я да видим каката.
Тя е на 14 каката, много хубава. Голяма кака на 14. Перфемия. Фейк. Ей, Саша, от кога не съм ти влизала в лайфовете, ти помниш ли ме? Ми, кой е моя акаунт? Just Pecho. Не, братле, не те помня. В смисъл, трябва да ми припомниш, но имам някакъв спомен. Весака не може да чете или не, не се е научил. Аз ли? Аз не знам, аз затова имам тук говорител. Да. На четвърти клас се учил само. Мен ме изгониха още в трети. Пешо, Мнодрен, Маймунско, а Саше, къде сте? На пейка. Променя има. Променя има, може би. Покажи се. Колко повече? Къде сте, Саши? Хора, аз така ще ви прочета коментара, няма нужда да го пишете няколко пъти. Просто подред. Винаги се пиша като 30 годишен. Кой това? Явно за 18 плюс лайфа казвам. А, о, а, за човека, дето за родината дата. Да. Оп, истинския, който съм се написал, че съм на 17. Но ясно. Приличаш на Сигма. Показаха, че са по-пияни от нас. Да, и аз се шокирах, мъжете са въртяли нещо. С деца излиза лудия. Много ясно, аз и други работи правя. За Сашко всеки е на зоб. Как бе, не бе, как всичките натуралки бе? А, моля че само аз съм на зоб. Сърчицето едно и също е при мен, при теб как е? Мимито. А, мимито, да, извинявам се. Няма нито, кой е всъщност. И при мен едно и също. Малко почервеняхме. Искате ли да видите колко почервенях? Утре ще кача клипа от снощи. Слънчасах снощи. Тоест, че беше през деня. Днеска не знам дали се вижда много. Виждали се много? Да. Да, и тук също. Направо в залата, като ходя, вече няма да съм спотници. Ако съм спотник, ще ми кажат каруцаря. Отивам в тениски вече. Докато... Аз, то няма как да се изравни този тен. Как да го изравна? Трябва да слагам ръкави на ръцете, шапка на главата, на врата също и от тук гол. Има нещо наречено слънцезащитен крем. Не е нужно да се навличаш. То не е работа да правиш всеки ден кардио на пътека, брат. Сериозно ли не е? Най-правилното мислене, даже по-добро мислене ще дам, никога не те да правиш кардио. Не ти ли трябва? За кой ти? Само зоб бе, брат. Само зоб. Мале, втора цигара пали, аз тук само на сим. Мимито, мале, помислих си, че това е Севастиана. Не, не, бомбончето е. Друга 14 годишна. Енджел, примерно дете в трети клас са те изгонили. Е, я бях буйно. Мартин Иванов, Севастиана, ти ли си? Не, не, бомбончето е. А ти кой си? Вълчан воевода, това... Мхм. Мхм. Тико пак фейкове влизат. Ей, това е по глас само да... Аз не, че съм ча, ама момичето, нали, което е там Севастиана, ли, каква е само по глас да я знаете, представете си. Бомбонче! Значи, бомбонче, когато качвам клиповете в OnlyFans, трябва да ги минаваме първо през AI Voice Change. Верно, виж, вече по войс моята намера дел. Тази, която е там. Да, да. Споко ще ви сменям гласовете, няма се притеснявате. Парка в Изгрев, да, може би, не знам, не. Моя не го прочете, че прилича на Сигма. Прочете го, спокойно. Алекс е брат ми. Кой това Алекс? Не знам. Алекс, ясно го знам. Костя? Това не е ли Бургас до билата? Не. Не, във Варна сме. Пеше умнадрена съм, мила. Добре, извинявай, миличък. Радваме се, че си умнадрен. Добре, виша как се е написал и ми се кара, че не мога му прочитай.
Нормално да се карат. Извинявай, миличък, нямам повече. Да дреним след. Аз време е да се изхвърля семките, защото почка да падат навсякъде. Да. Умнадрене, кажи сега новите технологии в зоба. Какъв нов зоб са измислили? Валентин Александров, много си як, братле. А, стига сте фърлили такива коментари. Такива работи не се казват на мъже, от момче на момче или от мъж на мъж, това не се казва. Саше, как сме? Трунзолицки. Е, Трунзолицки! Добре сме, ко са сега? Това е на момче от... Ти си от София, нали? Запознахме се с тебе в атлетика. Нали така? Трябва да съм запомнил. Ицу ли се казваш? Как се казваш? Не, той на акаунта не си го е написал. Той ще отговори. Алекс пита, как си? Добре. Нищо ми няма за сега. Днеска. Тошко, пращам патрул към Изгрев. Супер. Не дей, че нямам лична карта, не дей. Въх! Ба, верно! Добре, че нас спаси. Тя бе, имаш лична карта, не пълнолетна. Е, сега ще правя 14. Не бе, ти го направи, малолетна си. А, добре. Да, не ме се прави. Ва, искат ми още по-малки да тук. Абе, Мейверето още не съм взела за това. Енджел, маля, какъв тен като на ти ръджия. Енджел, че и аз това му казах. Карусар! И аз това му казах. Утре ще кача клипа. От лайфа, когато видях с очудването. Мале беше много яко в нощ. През целия ден и вечерта беше много яко. Няма да пропускам такива събития. Дано някой ден, ще се случи така, че няма да пропускам нито едно. Много яко така. Като си изгориш главата, слънцето боли ли много? Аз слънчасах нощи вчера. Не боля много, защото не слънчасах прекалено много, ама гадно става. Трунзолицки стига експлоатира детски труд. Валентин, защо го ебавате, че е педофил? Ма ние не се ебаваме. Това е истината. И педал едновременно. Едновременно. Колко си висок? Тъпишонка съм, 1,50. Той сега ходи ли на училище? Училището ходи при мен. Утре 7:30 е в час. Значи да чакам вкъщи. 7:30. Абе в училище? Дай ми то. Училището идва при мене. Що чопли в чаша, нали има чистачки? Да, нали? Интелект. Къде сте да дойда да се видим? Някъде из Варна. Бат, Саше, кога ще идваш в Неофит Рилски? След 2-3 седмици ще идвам доброволчески. И оттам ли си бе, човек? 5-ОСТХ го пише. А, това е... Кико. Кико, нали? Коки, Кико. Как беше? Това е едно от момчета, с които се видях във Варна. Той на 14 е, пише, само друго няма. Като информация. Профил. Не, той е на 16 години май вече. Само това пише в профила. Как ти беше името? Той дойде във Варна да ме види. Жоржи, как е шефе? Супер. Топлим семки. Трунзолицки, радвам се, че помниш бицепс. А, така. Кръще, кога на фитнес? Утре. Днеска се събудих 3-3. 15-3 се станах днеска. Вчера тръгна да се разболявам. В смисъл на стинка, преди да отида към Неофит Рилски. После слънчасах. И сега си мисля, че слънчасването ми оправи на стинката. Пишем на дрена, на зобън съм и не знам нищо за друго, освен тест. Ба не ти трябва. Не ти трябва друго, това не е важно. Единствено где ти трябва. Само зоб. Той се кръсти умнадрена. Ти представяш колко ниско трябва да си в обществото да се кръстиш умнадрена. Ами оня, аз съм букуча на стероиди или какво беше? Помниш ли го? Ами те са много. Дед написа готин коментар, ма се беше писал букуча на стероиди. Сещаш ли? Не го помня. Венелин Коневски Петрич. Тука сме, да. Дарк Райдър, хубава вечер, хора. До скоро заспивам аз лека. Лека, Райдър. Лека. Колко станеш там? Аз трябва да правя сега. Един без 20. Почти. Не, че трябва да запаля, ама аз ще спам.
Нищо няма стане. Аз мога да държа и така, но... Значи, когато всеки път като тръгна, обръщаш камерата. Трябва да се духам носа. Маля, колко ми е тук. Айде да отворим Хела. Митко Митрев, голям пич си. Здравейте, Митко. Зелените барети, здравей, Севи. Зелените барети, имаш грешка. Тук бомбончето е тука. Вах, вах, паля. Айде, ако се изключи лайфа, ще пускаме друг. Няма се изключи. Какво прави, че в изгрев е? Мали, какво ще я да кажа? Ние за под 18. Мют, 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 бог, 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 чакай, бог, мют, бог. Чакай, на коя страна ще местиш? Ами ти кажи, на там. Къде ти е полез? Ами на там, май. Добре. Стой да дръпна един. Спокойно, не се виждаш. Това е в Бургас. Брат, това е Бургас, квартал Изгрев. Готови сме, къде е така? Колко се казва, момчето? Петко колко? Са тъпо. Да, колко? Константин ли беше цялото? Петромир Кузманов завърши ли не сега? Не, как? Те ме изгониха. Много съм павал. Дед, бих един час до Варна, за да се видим. Да, да, знам, знам. Самурай, хай! Чай, да тръпна. Ама няма нужда, ти така ли не се виждаш наполовина, не е нужда да се криеш. Оф, някаква се спука да шерва. А, така да е. Братлето е на 30 и седи на пейка на детска пощавска от 12.30. Е, бач, комплимента! На 40. На 40. Със прес на 14 до мен. Ще трябва да черпиш. Вечерата ще почета. Не, мене бе момчето. Чето направи по-ма. Коя е тая бат, Саше? Тая си има име. Ело, бомбонче. Саше, здрасти, покажи мамата. Прекалено е бомбонерска. Не става. Работите. Оф, чай, че се върнаха коментарите. Втори профил ми е заради една мацка, пишу на Дрина. Значи, защото мацката та зарязала, затова си почнала на Дрина. Така ли да разберам? В... Айде, нашия парк. Ушите още са ми заглъхнали. Чеченеца оригинал, що ги пиеш тия работи? Ще ми брат за брат. Брат за брата, да. Трябва да слезеш на 14 годишните на къла, че нали знаеш, тръгнат работите. Златко 04, стисни мускула. Няма бе, човек, пилишки са. Аз съм на зоб, няма мускули. Няма да имаш чеченска сила така. Като пият такива глупости ли? Да. Съгласен съм. Зелените барети, все едно не ти знам гласа ли бе. Имаш грешка, казах. Точка по въпрос. Склад пред софрата ли сте? Да, седнали сме на масата, пим към сенкейката и гледаме новините. Покажи мускула. Да, Константин, пише. Да. Дайте да си говорим за нещо важно. Аре, няма нито един някакъв коментар. Дайте някаква тема да говорим. Бургас, Изгрев... На бомбончето е скучно тук. Има ли някой в парка? Някакви деца само. Че не е тук, достатъчно да е. Бе, между другото, отгоре, дето излизат notification, се спокоха да ти коментират YouTube клипа. YouTube, нали? Яба е деното. О, най-яките части от, лайфовете вчера ги качвам. Интервюто с Евелин Михайлов пред националната телевизия. Там не знам коя национална телевизия беше. Първата част от лайфа. Третата част от лайфа беше с Пламен от Хора от народа. И най-интересното е, че втората част от лайфа стана вайрал в YouTube. А тя знаете ли каква е? Единствено как Евелин Михайлов обръща внимание на хората. Това е. Избухна. В YouTube.
О, значи... папе, да, отида да ги чета ли изобщо? Не, вече не ги чета. Добре. Не. Когато влезна в някаква хубава емоция. Да, защото и няма смисъл според мен. Това ги интересува от хората, хубавите работи. Колко пише, като се преместиш, дай Боже в Неофит, ще идвам с колелото от Девня. Той аз ще се принеса колелото и аз там ще обикаляме целия район. Много работи ще правим, само да ви дойде мотивацията. Ще е в лятото. През зимата ще го измислям. Ей, дай ма едно даска от Амуча. Денис. Бурга си говориш? Богомил Станков, ако не покажеш момата, почвам да зобя. Ма не дей, бе, не дей. Казва се, почвам... Не, не почвам. Продължаваш органичен живот. Тогава може да има шанс да я видиш. Момата не харесва на зобане. Колко още доказателства трябва да ви показвам. Вие и пишете на нея. Всеки ден. И тя не ви отговаря. И като не ви отговори, вие викате: пу, колко си надута, грозна! Ели табя хеч! Като кароцари! И тя просто ви пише. Даже не ви пише. Аз тук ви казвам, кое иска да ви кажа. Къс сте на зоб, не стават работите. Елена ли се казваш, да? Да, всякак се казва. Бомбонче за кратко. И най-интересното, много голям кеф ми направи. Миналата година ли ми го каза това? Пишат ми, аз не им отговарям. Това бомбончето ми го казва. И понеже следят бомбончето и следят и мене, ма от скришно ма следят, нали, те са скрити. И аз понеже качвам сторита с бомбончето. И после те и викат на нея: а защо си пишеш с Сашо тогава? Аз пак се развиках. Нормално. Так му да ги изго. Аз съм си аз. Да бе, кара ти се на бомбончето, що си писала с мене? Ам чудно, що бе? Той още ли е жив? Не, умря. От отвъдното предаваме. Беше обнадрена. Бе, човек, втория ми профил е бокучето на стероиди. Ужас. Слушай, кога направи с трети профил, бъди нормален. Не, това не е той. Ще нарекат секта. Не е той. Не бъди нормален. Иде, като си нормален, ще кажа, че си в секта. Само ние сме сектантите тук. Бъди си от другото нормално. Блок. Енджелчето тук ли още? Айде бе, бай, Сашо, стисни този мускул. Ами тук е, защото блокира, да. Енджелче, кажи някаква тема за разговор. Давай да си, какво ти е душата? Той мейкър. Мяу! Той мейкър! Бау! Кво става той мейкър? Теодор Димитров ти праща розички. Катанасова, хелоу. Здрасти! Илиев 03, Сашо за величие ли гласува? Не. Да. Що така си мислите? Щото предава 83 часа от... Аз като се преместя там, ще всеки да давай. Така и така ще бе скучно. Ще го измисля. Дано да има къща за мене. Ще го мислим. Като се преместя там, почвам сериозните лайкове. Някакво момиче не си е писало името. Какво мислите за хората, които седят в 12:40 в парка? Сектанти. И непълнолетни. Не бъдете като нас. Стойте си у вас и само гледайте сектантите. Аре, последна дръпка. Консумира ли кафе и ако да, как и какво? Веднъж ли дали съм консумирал кафе? Не знам. Да, пия кафе, да. Как и какво? И как го пия? Без сламка. Чашка. По сектански начин. Без захар. Черно кафе. Да. Виж, бомбончето знае. Теодор Димитров, от кога пушиш? Ами спрях ги. Като се преместих в Бургас, ги спрях още с самото местене, нали? 5 месеца държах без цигари, нямаше проблем. Ма после много почка ми дигат кръвното и... Като се преместим сега пак на село. Енджелчето пимва коментар: бах ти яката секта, с кеф да си в нея. А, така, нали? Енджелче, приемаме още хора. Тука на пейката. Набираме персонал. Идвайте.
Той мейкър пише и маймун. Сектанти! Той мейкър! Сектанти още приемаме. Даниел, Сашко, от кога пушиш, нали беше тренировъчно момче? Не съм. Аз съм сектант. Сашко му наричам. Ти по-дърт ли си от мене? Аз съм чичо, е. Ти дядо ли си, че да ме наричаш Сашко? Вей, аз съм букучето на стероиди, влиза от неговия профил и пише, аз съм пешъл на дрена. Добре, вярвам, че вече. Да, но той в този лайф пише супер мълни коментари, а в миналия написа супер стойностен и сега се прави на глупак. Аз не ги помня стойностен. Ами написа, че... че Величе е последната надежда да има. А това беше вчера ли? Да. А човек... И че му каза как мога да напишеш такъв хубав коментар с такова име. А пък в този, лайф пише само глупости. Ти га списал глупости сега. Влез в сектантската... Значи много внимаваш от Сашо, нищо не помня, обаче аз много помня. Помня ситуацията с това, че те поздравих за якия коментар и ти викам как мога да се пише по това начин. Направи си, слушай какво, направи си третия акаунт или се смени името на този. Няма смисъл. Богомил Станков, Саша, приготвил съм спринцовката, последен шанс да я покажеш. Не, камерата ще заби, диде. От грозота. Процесор на камерата ще прегри. Трябва да му духаме, трябва да не кажеш да му духа на камерата да свали температурата. Секретаря 107 коментара, те чакат за четене в YouTube на точно тая втора част. Да. Не е спряло отгоре. YouTube. Комент, да. Ява, знаеш, докато ги четох, понеже нали в самия лайф, аз на края на лайфа не можах да се задържа и почвам да чета коментарите на гласата Евелин Михайлов. Тя аз още снимам настрани. Евелин Михайлов да ги чува. Нали, като пишат поздравления от тези, коя се държава, аз ги четох на по-висок глас, че той да ги чуе. И явно хората, като са стигнали до тази част, и те почват да пишат поздрави от тези къде са, от тези къде са. Браво е, айде един бицеп за всичките. Браво е, няма да набутна те. Ние сме най-здравата сектанта. Един за друг. Всички за един за всички. Бождар, за какво толкова те мразят? Защото им стъпвам егото върху егото. Защото нямат достоинство, нямат ценности. Нямат принципи, нямат нищо. Предават се още в първата битка на живота. Алекс Николов, ко прави Динев? Кой? Динев. Кой то е Динев? Ко прави Динев? Даниел към Алекс бие чеки и продава скрежино. Прав си. Деца правя. Ма ти не си Динев? А, нищо, аз неговата роля мога да взема. Чаликов, топките на стафиди. Моите ли? Прав е. От толкова много зобец. Стафитки накрая. Аз съм букуча на стероиди, пише Ок, ще му кажа и го е написал супер неграмотно. Аз не мога да вярвам, че това е същия човек. Не знам, нещо не ми вдъхва доверие. Така, Танасова, как си, Сашо? Вчера тък му преди да хода да отида на Неофит Рилски, значи нощта преди да отида на Неофит Рилски, почва гърлото да ме боли. Заспах в 3 часа. Едвам спах. 6 трябваше да ставам. Станах 6:30. Недоспал. Тръгвам към Неофит Рилски. Гърлото боли. Взех си лекарства с мене. Отивам там. На слънцето. Борбата се заслужаваше и победихме. Слънчасах. Загубих си гласа от викане и крякане. И от кеф. Краката ме заболяха от стоене прав цял ден. Какво друго ми стана? Аз вече се забравих. Но всичко това се заслужаваше. Изпеках се като карусар. Да. Утре качвам клиповете. Катанасова и тя пита от кога пушиш? Като 30 годиша. 5 години вече. Спрях го когато дойдох в Бургас, обаче после пак ги почна. За 5 месеца ги спрях. Два пъти съм ги спирал, първият път беше за 2 месеца, после пак ги почнах от нерви. Сега вторият път ги спрях за 5 месеца, пак ги почнах от нерви.
Ще дойде един, в който ще ги спра цял живот. Да ня, вредно е бе, нали си тренировъчно момче. За всеки коментар говориш се по-тихо и по-тихо. Ами защо ти го пиш за трети път? Не стига, че съм глух. Ами сега и ушите съм заглъхнали. И ти... Ами за трети път, човек. Вредно е, тренираш. Да, добре. Блокирай го направо. Енджел, мислех да прескоча, ама сте на лайв. Енджел, час, да не да се виждам спокойно, Енджел, всичко е измислено. Само по глас. Аз имам нова техника, не се притеснявай, нищо не се вижда. Всичко е контролирано. Няма излишни движения, рисковани. Не, ти не знаеш, що се смея на микрофон. Цензурирани работи микрофон от главата. Симеон, Саша, от кога си имаш приятелка, радвам се, че не си сам вече. Дай тебе да видим, стига сме гледали Сашо. Чакай, не можа да измисля коментар. А, мислех, че го прескочи. Аз си нямам приятелка. Момичета, чухте ли? Е, би трябвало да им е ясно. Подавайте CV-та. Бомбонче, я ми кажи миналия път, последния път, когато бяхме заедно. Тогава не бяхме на лайв. Нещо, което обсъдихме за стойностните жени. Защо нямам приятелка? И как да имам приятелка, при условие, че имам OnlyFans? Аз скоро време си да ти открадна запалката. Да, разбира се. Ами аз не съм съгласна, че защо нямам. Не мисля, че има причина. Чакай. Добре, айде причините, поради които ти мислиш, че нямаш, аз не мисля, че това са причините, така да го кажа. Не причини. Нали един вид, когато някой момиче чуе, че аз имам OnlyFans и съм преди това ме е мислила за стойностен човек и като чуе, че имам OnlyFans, мали готова. Супер момиче, ти не ми трябваш. Като не искаш да влезеш по-надълбоко, пак аз влизам много надълбоко. Нищо за мене. Той мейкър, аз го чакам пред фитнеса да пуска лайв, той учеше в парка в Изгрев. А, и друго нещо, сядаме. Там се запознах с един човек от организацията на историческия парк. И след лайфа, след първия лайф. Ти ли си Сашо, брато? Сашо Масуд, много по-здрави на лайфа. А, хейтърче. Как хейтърче, фен? Фенч? Да, виждам. Ай. Много сте отворени, а? Горе-долу. Да. Не, горе-долу даже много. Виждам. Аз съм ти фенч, нали така? Пишките порасаха ли ви? На колко си години? Имаш ли 18? Не. Виждам. Добре, че съм заглушен. Ушите та не те чувам. Лайфа се още се пускат под 18. Те сигурно дойдох само тъга да тега. Има яки коментари. Не можаха да издържат на напрежението. Сашо маслото. За маслото да ти покажа. Да, после. Загубих смисълта, за какво говорих? Нещо важно. За момичета, за OnlyFans, за това, за това. Енджел, че стига му разейва. Бах ти пикло, това представяш ли се? Слушай. Това пикло няма 18. Може да е излъгал. Над 20 не е. Не, каза, че няма 18. Да, ли, той може да е излъгал, както винаги лъжа. Но наистина не изглеждаш на 18. Идва тука. Аз съм на 36. Баща му и майка му на такова възпитание са го научили. Те сигурно баща и майка му са разделени и на двете лапита. Той затова няма възпитание. Идва, вика, Сашо, маслото. Чили си? Той се прави, че
Че нима знае, нали? Аз ли дали съм бил? Не, не съм аз. Там, че пишката сигурно вече не му става. Ако все още му става, до 5 години ще е спряла. Заедно на неговото приятелче. Ей, къде са е там, на уличката. На майка, на баща му пишката, да. Мале, добре, че майка му няма пишка. На баща му пишката е тотално умряла също. Гледаш ли? Гледаш ли? Ти ли се извикаш? Гледаш, нали? Гледай хардър. Оф, някакви тук. Почвай бойните изкуства, ако не си ги почнал все още. Знаеш що? Защото поне за охрана да ставаш. Момче, изгубих всичко. Поне за охрана да ставаш, разбираш ли? Защото... От друго развитие няма да имаш. Да, темите в лайфа не са подходящи за под 18. Не излезе вече. Нямам думи. Това общество. Тотална загуба. И се мислиш за голямо лапето. Лапе, тук ли се? Гледаш ли още? За голямо ли се мислиш? Нормално ли е да излизат някакви пъзели? Да, да, излизат пъзели. Прави ги. Добре. Направи ли ги вече? Да, ама два ми излязоха. Направи ги, ама... Не знам що. Единият пъзел е за... Като направиш един час на лайф или 90 минути на лайф, другия пъзел не знам що е. Валяй, ужас. Ужас. От вас гордост идва тук, минае ми се подигра. Фенче било, даже няма топката и каже, че е хейтърче. Идва тук и сам. Трагедия. Ти разбираш ли да си малумен и с гордост да дойдеш и да покажеш, че ти си малумния, бе. Гледам себе на бомбончето в очите. Между другото бомбончето има най-яките очи, които съм виждал в живота си. Лъжа. Защото такъв друг цвят не съм виждал. Такъв смисъл, такъв цвят до сега не съм виждал. Лъже, лъже, лъже. Много лъже, аз съм най-големия лъжец. Чули, мамо, ако утре не отидеш, почитай. Тотална трагедия. Оф. Чаяте ви да как изглеждаш отстраня? Вале, пишот сте им на къде в газета. Чига бе, пристани. Я. Пристани. Гародничка съм, не го слушайте. Манипулира ви. Ей, не спря да ми връща коментарите. Да, е, това ми е супер гадно на мене, кога стане. Когато има супер много коментари и се апдейтва на всяка минутка. Ме, аз опитвам да стоя на последния, обаче то му връща. Знам. Когато има много хора е така, които коментират на мен. Ех, те лапата, слушайте, ако сте хейтери. Слушайте ме много внимателно. Ако сте ми хейтери, не ми се показвайте. По-добре да не ви знам кои сте. Защото не дай си Боже да им запомня физиономиките на тези двамата. Повече от 1000 лева на месец няма да им давам. Ах, не е истина. Идва от тук с гордост. Това ме тъпя. Но много внимание отдаваш. Защото ме ядосват. Ама това е идеята, защо се подаваш? Това не е подаване, мен ме ядосва самото общество. Както винаги казвам, че съм заобиколен от пиклевци, от путки. Не пиклевци. Нали, да много тренирам бойни спорта. И нищо не мога да направиш, лапе. Какво да направиш? Някакъв коментар има. А, не бе. На коя зала ходиш? А, сетих се приказката, коя ще я да казвам. Преди топлото да ме прекъсне. Мега джима хора. Та, пия с кафето в 17 часа след обед.
исторически парк. И просто нямаше други маси свободни, седнах при масата, на масата, на която беше седнал един човек, с когото вече бяхме запознали от лайфа на исторически парк. И той стои с неговите приятели. Две жени и още двама мъже. И едната жена, тя ме обърка за един друг известен. За Чефо ме обърка. Жената, точно когато аз казах, че Киро Брейка не ме харесва. Нали, че аз го гледам, пък той, че знам, че той не ме харесва, въпреки че аз го гледам. И тя вика, да, аз ви гледах. Яба, не е истина. Ти всяко... Няма майка и баща, а? Сега ще ми дигнат нервите. Не да си гледам пример, бе. Дали? Ти баща му ли са? Да. Ни, аз съм му Лавирче. И? За какво дойдох? Така, така, говориш ли? Аз искам сега да се извиняваш на очите, ама такова публично, да взимеш телефона и дит ги нареждаш мега му, да ги... Да, дай му телефона. Да кажеш. Извинявам се много, че нареждам деца, които нямат 18, както и ти сам каза те. Защото обясняваш, че са сираци и така нататък и нямат родители. Че са сираци? Да, ти викаш, тия деца сигурно са навънка, такова родителите им сигурно нямат родители, майка им, баща им са разведени. Кажи, говориш това, така. Това не означава, че нямат родители. Добре, извинявай се, човек. Ще ме биш ли? Че говориш на тези човеки? Не, нямата бе, просто ете, искам да те бе такъв си смешен. Нали виждаш, че съм смешен? Да, смешен си. И? И то мега много. Е, може сходиш. Стоиш си едно, лупиш снимки, докато това правят на нищо. И можеш сходиш, да. А? И можеш сходиш. Не, няма си ходиш. Ако скаш, мога си една и при тебе. Сярек, заповядай. Ай. Лайва, върви. Върви, да. Върви. Ай. Ще се извиняваш на тя момченца, че ги нареждаш те. Не съм си едно от нещата с пук. Вижда, ще чоплиш сенки и ще ма гледаш и ти. Такова леко изнервен. Кво много ли си опасен сега? Не. Стоиш тук в парка, чоплиш сенки и нареждаш децата, които просто поздравиха. Имаш късмета, че отворих лайфа точно като дойде момчето и ти казва, какво ставате ли с Сашо? Маняка нищо лошо не ти е казал, просто поздрави. И ти казва, че ти е фен даже. Нищо лошо не е казал за тебе. Ти нареждаш. Лъжата смята ли са за истина? Ти откъде знаеш, че лъжи? Той нищо лошо не ти е направил, нищо не е тръгнал срещу тебе, ти почваш да го нареждаш. Така ли се държиш с феновете ти, бе? Не е сериозно. Уж голям е фуенсър, големи работи, на 18. Супер. Навършен? Да. Попрек тук от мен. Аз дойдох да ти държа сметка на тебе. Защото все пак ти имаш някакъв глас, нещо такова смисъл, показваш се пред другите. Mm-hmm. Да, и почваш да нареждаш деца, които са ти казали здрасти и че са ти фенове. Как му поздрави ти? Как? Опа, ако остая Сашо, ти ли си Сашо Маслов? Чакай. А, ти ли си Сашо Маслов? Да. Това лъжително ли? Не ли? На ви ли трябва да ти сам говори? Говориш такива работи. Това лъжително ли? Да. Сега слушай такова. Тримцата са ми хейтери. Не, аз никакъв хейтер не съм ти. Просто отворих лайфа, видях, че си визгър, вигля го питвам. Не, мъжко да кажеш, лъжи. Първо. Какво лъжи, бе? Какво правите тук в момента? Аз дойдох да тебе такъв смешен, честно ти кажа. Нареждаш... Видя, че съм смешен. Да, направо ми е смешно да те гледам. Искам да те гледат и други такъв смешен. Ма смешна, защото миришеш между другото. Да, нормално да мириша, преди малко бях на зала. И още не съм се изкъпал. Не. Аз трябва да се къпя, маняк. Обаче отворих лайфа и тебе. Ай, присеснах ти къпането. Да. Браво. И на трета минута вече си тука. Да е. Аз ти казах, чакай 5 минути и идвам. Ебах майката за 3 минути и веднага е тука. Да, защото го наредя, Вера. И? Би, искам се извиниш, бе. Искай си. Бе, къс смешен. Да не? Къс смешен, честно ти казвам. Стои чопли снимки тука. Да. Чашката ще падне накрая, тук ще се направиш целия във. Да, защото съм смешен. Честно? Да. И ко? И? Такова кажа да са ти здрасти ли с Сашо Маслото ми. Ти като ти викат Сашо Маслото, какво е неуважителното е? Сам си създал това прякор. Аз? Ти то имаш, да. Сам си създавам прякорите. Да. Той като няма фенове.
Вие слава ли търсите в момента? Ние никаква слава не търси, искам да се извиниш, как ще нареждаш деца? До кога ще стоиш тук? Докато не се извиниш. Ама такова хубаво да се извиниш. Защото ги нареждаш на родителя. С ревание да се извинявам. Не искам да се извиниш хубаво. Ти ги нареждаш на родителя, ама някак. Как ще сега с тебе пушната нарежда? Да, нарежда. Ко? Да ти казвам същи работи. Да бе, казвай. Ко? Ти сигурно вашите са разведени. Те са разведени, да. Разведени са. Да. И кое ще викаш, че и на другите родители са разведени? Яко ли те, като са разведени? Не, въобще. А, така. И кое почваш да говориш, че на другите хора им са разведени родителите са? Ти въобще не стоят на късно. Да. Това е мега културното момче, между другото. Разбрахме още от първия коментар. Да, ти си Сашо Маслото. Да, Сашо Маслото. И ти си възпитан, нали? Аз съм мега възпитан. Просто към тебе някак да съм възпитан, като съдържаш те. Ко? Нищо, гледам те. Красив си. А, така. Ти гей ли си? Най-големия. Честно. Хомосексуален. И предавай педофил едновременно. Това ти е ориентацията. Всякакво. Ти между другото май наистина ходиш към педофилията, мама. Защото аз познавам някои момичета, които са на 16 години си писал с тях доста. Да, и аз ги познавам също. А, така. 15, да, жената му е злога, че и се радваш с това нещо, гордиш се с това, че едната ме злога, се самоопределяш като педофил. Да, стрима да говоря, слушай, аз не съм на... Аз не съм се довършил думите, бе. Едната ми каза, че на 16 и от нея на приятелка разбирам, че е на 15. И кога като е на 16 няма никакъв проблем, ти си на 30 и кога, бе? Кога нямаш темата, сега кой въобще имаш 15-16? Аз мога да говоря всичко на това лайф, но кога нямам никаква тема. Кой говори за лайфът? Ти да те гледат 10 човека на кръз, бе. Тага е прав. Честно ти казвам. И кога, ти се радваш, гордееш се с това, че си педофил. Да, и педал едновременно. Педофил и педал? Да. Абе... И съм сектант. Ти имаш ли някакво си уважение, бе, смешен? Личи си. Да, не е. Не съм взел приятелките нещо, какво останало? Не ви извини съм момчета, че ги нареждаш на родители, бе. Да не един твоята. Моята приятел. Mm-hmm. Тя е сигурно 14 годишна, тя ще е каза... Казах ти, бе, каза вас. Ще да, да, но да я вземете. Не искам. Не нормално. Не искам. Кой ти иначе си педофил, бе, кажеш? Да, бе. Бе, бе, бе. И кой друго? И педал. Едновременно. Ай, слушай, ти си много банален, бе. Много тотално. Какво съвсем спокойно си кажеш, че си полихови и педал? Да. На лайф ли сме? Да. Не, не сме, на клипчето. А, така ли? Интересен, забавен. Иначе бил фен. Да. Фен ще, ама като почнеш да го нареш, кой ще е фен, бе? Ставам хитър. А, сериозно? Да. Нормално. Защото фенчетата ми идват и казват, Сашо Маслото ти ли си? Ти я ги знам кога. Не ги знаеш, нормално да не ги знаеш. Кога да ги знам, кога ме интересува? Той никой не се знае феновите. И той малко ти беше такова уважително. Ама вече не. Искаш ли така, просто искам и ти да кажеш, аз съм педофил и педерас, така нататък, гито много се отворен. И така просто да се снимаме. Защото ти си хубаво снимаш, ма няма го качеш, така го признаваш. Сериозно? Да е. Явно не си гледал клипове. Кво? Ай, искаш ли? Просто е така едно клипче. Какъв си? Кажи, бе. Ние сме на твой лайф, ти стана вчера. Да? Кажи къв си. Защото аз ми е ясно, че това няма го качеш, дето го кажеш. С колко годишни момичета се занимава? И обиждаш момчета, които са ти казали здрасти, Сашо Маслото, и почваш да ги нареждаш на родителя. Браво, че си на 35, не ти личи. Не ми личи, не. Не ти личи на държанието. Да, знам. Дай, кажи, кажи. Хитричето винаги така казвам. Извиня. Няма. Кажи, кажи къв си. Изреди ги трите неща. Сектант. Така. Кажи другото ти. Аз няма да ти повтарям думите, да, казвайте. До сега го повтаряше три пъти, тя стои, снима момичето тук. Иначе викаш, нали аз записвам, аз такова, ти тези неща няма и качеш, аз към просто да кажеш и така, да се чуй къв си. Сашо Маслото, нали така казвам. Това и той ли ма снима, всички ма снима. Не, не. Само де снима и момичето. Добре, чай, ето, три. Оп. Скърт, съжалявам. Така. Кажи просто. Не си позволяйте повече неща, от които. Да. Кажи, кажи къв си, така три пъти вече поред.
и нареждаш деца на родители. Зде си казали, опа, Сашо, маслото, аз съм ти фен. И ти почваш да нареждаш как нямат възпитание, че родители са разведени. Не, само кажи ти три неща, които си ги каза. Ама много мразя да ми се изопачават приказките. Не, нищо не ти се изопачава. Кажи ги тия три неща, аз няма снимам повече. Просто искам да се извиниш на момчетата. На 30 и кусор години. И нареждаш деца. Да. Какво няма кажеш нещата? Не под команда. Аз по-рано те питах, къв си ти пушна да ми обясняваш. Добре, няма снял. Ма честно си много смешен човек. Що сега не щеш да кажеш, че си това, това, това и това? При 3 секунди ти отговоря. Що? Не искаш на команда да ти казват нещата. Те му казват как си искат. А, ма ти си казваш сам нещата. Ти обясняваш, че си излизал с 15 годишна, която тя казва, че е на 16 и обясняваш как си педофил. И аз познавам 16-17 годишна, която си излизал с нея. И така нататък. Да. Коя? Не, няма да я кажа. Обясняваш как си педофил. И аз познавам 16-17 годишна, която си излизал с нея. И така нататък. Да. Коя? Не, няма да я кажа. Не ще се извиниш ли за държанието ти към тя? И не мисли, че е... Той нищо толкова обидно не ти е казал. Държанието ми е спрямо вашето държание. А неговото държание какво беше? Ми точно ви на лайф. Аз обиждах ли това? Аз нареждах ли това? Аз не съм те обиждал. Не му обиждаш. Да, той обясни как е семейното ти положение, да. Без даже да те познава кой си. Ти се обида ли го имаш това? Да. Що? Защото така се прожи да урониш моите работи. Значи, при условие, че ти си хейтър, който се прави на фен, на приятел. Що трябва да се обиждаш? Значи, това ме пита дали съм хейтър. Аз не помня дали съм такова, дали си хейтър. Не, той каза, че си хейтър. Ами, поради държанието ти? Подържание. Явно. Добре, не ти ли вика всеки втори висаш в маслото? Не. Да, да, шо са хейтър. Да, си хейтър. Той има някакъв няма фенове. Прав си. Но тогава... Значи автоматично сте хейтър. Добре. Не, то момчето, каквото уважение имаш към тебе, тотално го няма, ти като го нарезате. И е лошо да говориш те за семейството на другите хора. Сериозно? Да. Защото, например, има хора, които ценят семейството им да е здраво и ти почваш да говориш как така нататък, така нататък, родителите са разделени. Що сте ми хейтър тук? Аз не съм ти бил хейтър, ама като те видях как му отговоря на Вера. Ми да, ти нямаш никакви фенове. Значи му само хейтър. Не, нямаш никакви просто. Просто някой те е скронал нагоре и надолу в ТикТока, изгледал ти едно видео, засмял се е такова и те е махнал. А, супер. Ти какво правиш сега в живота? Търсиш внимание? Идвам тука, да те накарам да се извиниш на момчета. Аз нямаше да дойда, ако не го беше наредил те. Тико, ти си съвсем окей да кажеш на по-малък, 30 и колко годишен? 6. 36 годишен, човек, който е два пъти по-малка възраст от него, да го нареждаш, че семейството му е в лошо положение с връзката. Така, това си окей с това. Всеки може да вика, вашите са разделени, не то обичат, мразят, такова, сирак си, не си казвал точно тези. Държа не е на 36 годишен мъж към непълнолетно момче. Това държание ли е? Така, първо защо... Явно ти не си възпитал, явно ти не си с възпитанието. Първо защо вие идвате тука? Казвате се на лайф, а знаете, че съм на лайф. Както вие казвате, не сте ми фенове, защото нямам фенове. Вие провокирате. И после аз трябва да ви се обяснявам. Как провокираме? И като израснеш на къл повече, ще разбереш. Ти че не си израснал? Като му кажеш така, да не помолете момчета. Прав си, аз не съм израснал. Сега... Предполагаме удачно да напуснете. Не, другите няма да ги снимам. Явно, че не сме приятелски отношения, нямате работа тук. Ай, слушай, ти разбираш ли, заграеш какво ти казвам, мани? Казвам ти,
Кой? Аз съм тъп, не загрявам. Аз съм тъп, викаш, аз съм педофил. Това, онова. Ти си съвсем окей да се усираш от всякъде. Да, говориш такива ради за себе си, пък се обиждаш, като ти кажа Сашо маслото. Честно. Честно, Сашо педофила да му викаме. А тогава ще може да наричаш. Къде не се обиди. Е така, от безмисно. Предхода да си някакъв 40 годишен. Сашо, хомосексуалният педофил. Как звучи това като прякор? Супер. Да. С кив ще викам те направо. Ама ти иначе нямаш никакви проблеми. Ти се признаеш, в смисъл из 15 годишни, викаш. Не знам какво си правил с тях. Нищо не съм казал, че си правил. Не ли си приятелки, питай ги. Аз ти казах, че познавам една, която е 16-17 и се заосни. Да. Ко няма я да видиш. Ако е истина. Мистина. Няма я да видиш. Според тебе има ли я да видиш? Такова, бъде са някой... От родината я му кажа, че си педофил. От кого? От родината е. От родината? Да. Това е родина. Твоята? Родата. На разведените ти родители, например. Казвам родата, не родина. Добре, извинявам се, че не съм използвал правилната дума. Разбрана, какво ти казвам. Вах, много се извиняваш. Ай. Звъни на майките или на баща ти, деца разведени и така нататък. Викаш, че не ти е било хубаво, че са разведени, обаче говориш на другите. Аз съм казал, че не ми е било хубаво, че са разведени. Аз се радвам, че са разведени. Така обратното преди малко е. Байка смешен. Не е хубаво родителите да са разведени. Не означава, че не е хубаво, че са разведени. Явно не мога да разбереш. Ти си много смешен. Друго нещо можеш да кажеш. Човек, аз так гледам и ти се чужа, как си такъв, бе? Стоиш, нареждаш се сам. Са преш на нищо са преш, разбираш ли? Мислиш, че не разбирам. Кой са кефиш това? Е, мен хората сега ме знаят като Сашо педофила с обратни наклонности, който излиза с малки момичета и нарежда момчета, които не са му казали нещо лошо, които са два пъти по-малки от него по години. Чудно ме как малки момичета ще излизат с педал. Ко? Чудно ме как малки момичета ще излизат с педал. Мега лесно. Така че с педофил и педал. Ти може и с малки момчета да излезеш, ти може и да си бисексуален. Аз съм трисексуален. Кът нищо. Кой отпред и отзад, викаш? Няма яда, бе. Ай, извини се на очите и да ставаме. Ставайте. Извини се на очите и тогава ще се махнем. Това не е твоя пика. Не мога да останем, когато искаме. Не мога, да, не мога да се махнем, вие да останете. Да. По-добре това да стане. По-лесно, по-бързо. Нормално да е по-лесно и по-бързо. Да. Да, и тук са и двите момчета. Кажи им просто едно извинявай. Бе, то сменяхме с си път телефона. Извиним се на момчета и ще ставаме и ще заминаваме. Защото, като всички ти викат Сашо маслото, защото ти си изградил този имидж. Сега вече имаш имиджа на Сашо педофила сигурно. Аз го имам от много време. А, така. И Сашо педала. Такова, в смисъл, ти си вече прякора направо. Ай, остави го. Ма кога го оставя вече? Не, виж не може, той е бавно заграваш, че го. Честно. Няко скати и вие го наредите. Остави го. Не, той го нареше до преди малко. Го наредите го и вие заразите. Нямам падаме на нивото. А, така. Аз нямаше да кажа на твое място, ще да бъде да понесу. Ико? Ико, няма възможност да се извиниш. Честно. Да. Така. Ще се кажа на хората. Момчето ми каза, здрасти, Сашо маслото и аз пушам да нареждам родителите. Да, как му се нарежда? Вей. И кой почваш там да им викаш, там си едно на някакво сил. Чекво си в парка, а? Да, е бах ти малък. Бе, ти кажеш най-малните работи да си виси и са кефиш такова. Че сме дошли да ти искаме едно извинение, където нареждаш на децата, родителите. Ще не знае къде са, бро. Честно, той или е турбо надрусан, или не знам.
Да не са на някакви успокоителни. На всичко съм. Виждаш ме колко съм спокоен в момента, не? Мига спокоен. Това е най-спокойният педофил на земята, между другото. Радва се, че съм спокоен. Ако се ядосаш, кой ще стане? Виждам. То ти май в момента си малко нервен така. Много съм нервен. И така стоиш, слачеш главата, кръстосал си ръците, ти в момента се опитваш да се държиш и така на едно място, нарочно. Mm-hmm. Що знаеш, че ако стане нищо, става лошо? Нищо лошо не стане. Как нищо лошо не стане? Но ти му удариш зелената за пукаме. Слъжи ми за пукате. А, така. И затова стоиш и крутуваш мирно, защото нареждаш малки деца. А, така. И ко чакай, бе, що ги нарежи? Ти нали си педофил и хомосексуален? Ти трябва да са ти привлекателни, бе. Аз ги обичам. Много те красиво. Ти не. Бе, направо не мога. Смешен, ма такова с главни букви, разбираш. Добре, сега много лайш и за 15 годишните, сега нищо не кажеш. Да, ай лай сега пак. Кажи пак. Ай лай пак. Кажи пак какво така. Кажи какво се, да. Искам да се повториш. Повтори какво кажа. Отиви на лайфа, когато ме изманяваш. Повтори какво кажа за мен. Дай, кажи се думите. Да, кажи се думите. И за неговите родители, и за неговите. Родителите разделени ли са? Не. Баща ти възпитал ли те? Няма ти отговарям на такова въпрос, ти какъв съм да дадеш въпрос, да не си полицай. Не си, то лицай си. Слушай, момчето спортува и не искаше да се занимава с глупости, докато аз не отидох при него и не му кажа да дойде тук да си оправите работа. Не си искал да се занимаваш с глупости, що мина? Що да те поздравя, нали ти казах, че бях... Кажа да дойде тук да си оправите работа. Не си искал да се занимаваш с глупости, що мина? Що да те поздравя, нали ти казах, че бях... Самурай, заспивай, бе. Бати, Сашел, заспивай, бе. Защо не спиш? Колко часа? 4 часа ли е вече? 3 часа и 37. Не мога, вика. Аз стои, викам и на себето. Климатика боска. Да, топло ли е? Топло. Ужас. Аз наляво, надясно. Да. Ти успя ли да си пуснеш стрима? Въх. Излизах да павкам. Да. Аз цигарите взех ли? Имам цигари в мен. Къде насло? Още ли сте навън, бе? Не, само аз. Бомбончето се прибра. А ти защо не спиш, къде насло? Къде насло? Слушай, има внимателно. Има ли светлина тук? Виждате ли ма? Чакай да махна коментарите. Катанасова, ти си под 18, аз впрочем не знам на колко си. Катанасова, какъв ли не ма изкарват? Какъв ли не? Момичета като тебе вкарват само повече огън в огъня. Катанасова, слушай. Сладкишче, такова.
Не знаеш, идея си нямаш, представа си нямаш как действаме на хейтърчетата. Къта на слова. Ех, те с момченца. Кошмари ще сънуват от мене. Катанасова, защо не спиш почти 4 часа? Аз съм един час назад. Как назад, бе? Ти къде си? Самурай, днеска съм почивка. Днеска си почил. В смисъл, почивка от стрим. Лудия шерна. А, така, шервайте. Екзеркюти. А, ти момиче ли си? Ба, пише маняк, какво правиш буден по това време? Уе. Прибирам се. Катанасова, в Испания съм. Коя Испания? Аз пък. Къде в Испания? Самурай. Почивния ми е понеделник. И после стримвам цяла седмица. А, демек, понеделник. Имаш един ден седмицата, в който не стримваш. Днеска кой ден? Понеделник? Не, днеска неделя. Вече е понеделник. Стоянов. Наистина ли си бе педофил? И педал едновременно, Стоянов. Average My Summer Car Enjoyer. Давай, събирайте се отново 700 човека. Айде. Марио, кой победи? Е, разбира се, че аз паднах. Катанасова, няма си друга работа, скучно име. Е, Катанасова, като нямат момичета и пишките вече като ни им стават. Всеки ден гледат все повече порно и все повече порно, за да може да се опитат да им станат пешките. Ама той. Лудия 5-8, Саше, те бяха големи бокуци, набили ги поне. Не, те мене набиха. Стоян, аз съм плюс 5. Плюс 5 часа. Ти си в Азия, бе, човек. Къде си? В Япония? Китай? Катанасова. Ибиза! Трябва ми направиш снимка да ми пратиш. Кът... Не, не, мале, аз какво попитах. Въх, мале, ти нямаш 18, не ми пращай такива снимки. Не, не, знаеш ко? Като се съберат пак 700 човека, ще пращаш. Не, им пушек, ще дига. Нали така, Катанасова? Самурай, защото през уикенда има много хора, няма как да не пусна. Точно така. Марио Станчев. Жив си, Сашо? Не, не, умрях. Аз живея поредния си следващ живот. Екзеркюти. Как? Що се кръстил екзеркюти като си момче, бе? Интересно ми е с каква цел правиш лайфовите. Няма цел. Безцелни са. Няма смисъл да гледаш. Не да гледаш. Губиш се времето. Лудия 58 към екзеркюти. Човек се забавлява. Какъв ти е проблема? Лудия 58. Те винаги ще имат проблеми в живота си. Какъвто и отговор да им дадеш, никога няма те разберат. Марио Генев. Марио Ганев пише Сашо. Катанасова. А кой изпуснах? Кой се е бил? А, не. Дойдоха на живо хейтърчета. Хейтър-фенчета. Не, не, те са фенове, просто които ме мразят. Фенове, които ме мразят. Фенове. Които ме мразят. Но са фенове, в крайна сметка. Ай, схвай. Стоян Маринов. Шанхай. Там ли си? Ява, готин ли е там? Марио Ганер. Влез в магазина на Богороди. Богориди. Не знам какво е Богориди. Мисля, че съм го чувал. Димитър Дочев. Къде отиваш? Карлуково отивам. Да Петрова, фоллоуд. Още едно момиче. Да Петрова, 18 имаш ли? По снимката мисля, че имаш 18. Екзеркюти към Лудия 5-8. Никакъв не ми е проблем, а просто питам, защото не съм го засичал. Еми няма смисъл да ме засичаш. Моите лайфове нямат смисъл. Катанасова, да! Ха-ха! Аз вече съм забрал. Катанасова, последва. Чакайте, последва. Оп. Въх, Катанасова, ти си поредното момиче, което следвам. Не знам, какво ще правим. Какво ще правим, Катанасова? Какво ще правим? Не знам, те момчета ще останат без гаджета. Стоян Маринов към Катанасова. Марина, дълбоки мисли. Не, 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 моите са плитки. Катанасова. И какво ти викат? Две лапита под 18.
минаха покрай пейката, на която бяхме седнали. Показват си, че не са приятелски настроени, разбира се. Но винаги казват, че са приятелски настроени. Нали? Един идва, почва да плюе, и после вика, аз съм ти фен. Да, това са най-яките фенове. Идват, плюят и били фенове. Подминават. Аз почвам да се разсъждавам. Каква е причината хейтери да ти кажат, че са фенове? Нали, там, да не използвам думата обиждане. Преструхки. След 5 минути идват с трети. И третия вече на бой. Нямам думи. Пешо ми викат. Ко стана, разбрах, че са те били. Да бе, причукаха ма. Марто Станчев, ама чак ся ли се прибираш? Е, причукват ма 4 часа. Кога се прибира? Къстоянова пише. А, на Стоян Маринов, познавате ли са? Стоян Маринов към Катанасова. Последвах. Марио Ганев, магазинът, където се взе 5 бели Дънхила. А, това ли се казва? Там ли? Ти ли си, бе, Марио Ганев? Ами сега ще дойде пак жаден цигари. Работите ли толкова късно? Олигархов, много пус бургас, братко. Ам, 4 часа сутринта е. Пълен със живот ли да е? По центъра може и да има хора. Ема Драганова. Добър вечер! Защо си навън по това време? Прибирам се, Еми. Прибирам се. А ти защо? Мали 9000 последователи. А вие какво правите по това време? Fortnite 012. В Бургас ли си, братле? Катанасова. Безмозъчни същества, кога ти кажа. А, интересно как те хора не проумяват. Не проумяват. Те какъв ли не са ме изкарвали? И те си мислят, че като дойдат на живо и като повтарят същите неща, които аз вече съм ги чувал 1 000 000 пъти, и си мислят, че ще са първите. Е, бати, изтърканата работа. Да видим следващи. Моралес. Саше, щеш ли да ядеш шамари на пейката? Аз ги изядах. Нахраниха ма хубаво. Е, прибирам се с пълен стомах. Самурай блокира Окси. Бенат Даскалов. Даскалов. До сега с тях ли беше? Не. Лудия 5-8. Ама реално, сбихте ли се с тия пишлигари? А, ти си приятел. Е, реално... Не. Не. Нямаше бой. Е, получих коментар пак в YouTube. Благодаря на майка му, че е родила такъв воин. Fortnite 12. Верно ли са те били, Саше? Най-вероятно се ебаваш. Ами, я да видим. Раните, бойните рани. Наранен съм целия. Въх. Тая глава толкова почервенява. Тъй. Марио Ганев. Да, работим. Пах ти, вие сте 24 часа. Добре, сега ще дойда. Сигурно и там ще ме чакат. 3-ма, 4-ма, 5-ма. Не знам. Сега ще ги видим колко са. Хъсах Сабан. Гледам филми, бате. Моите филми ли гледаш? Стоян Маринов, аз отивам на фитнес. Но той може ти малко ще отвори. Самурай към Fortnite 012. Малък, легай си. Катанасова. Ай, стига бе. Ти до нас ли живееш? Не дей казвай къде живеем. Марио Ганев, ако искаш лазат цигарки, идвам едно. Fortnite 012 към Самурай. Името е заебавка от... Катанасова, ти си до математическа? Не знам, не ги знам къде са те гимназии. Катанасова, стига. Стига гимназистки. Добре, че имаш 14 плюс. Майко мило. Хъсъбъхах съм бан.
Пловдив много умрел бе. Аз не съм в Пловдив. Стоя. Еба за първи път върва на улица. Стоян Величков, що не забереш ванката и не дойдеш до вкъщи, брат? Лудия 58. Нямаше бой, само им игра. Шамарите ли? Не. Нямаше нищо физическо. Самурайката блокира Димчил. Хасбан. Мязаш на тоя голата тиква от мема. Самурайката с ней. Къде Танасова? Моквам! Самурай Аман. Блокира бесен убиец с нож. Въх. Всички са бесни, всички са убийци. Някакъв трън ми влезна в обувката. Изкарал го. Любо. Ама смисъл, биха ли те? Да, ба, пречукаха, ма. Fortnite 12. Де, бай, тръгна, де, ба. В чорапа ли се е забил? Ай, почти го правим. В кой фитнес ходиш, Саши? Мега джима. Пецо, пацо. Пацо, в кой град си? София. Мозъка ми блокира. Бургас. Къде Насова се смее с котишки смешки. Самурай, теб ти вари на математика, мене на езикови. Да. И на мене, слушай, и на мене ми вари на езикови. А германски език са и германски език. Тоест немски. Не знам, не знам. Ко ще правим, вика? Стормчо към Любо, кво? А? Вълча глава. А, бомбончето тебе те наричала. Как? Не, вълк единак. Оня беше вълк единак. Ти си вълча глава. Кво стана, за кво се спря лайфа? Е, бомбончето не можа да издържи на стреса и спря лайфа. Логиката ѝ беше добра. Нали, защото идва им куража, когато са на лайф, като са спре лайфа и като спре шоуто и няма за кого да правят шоу. Да. Ема Драганова, от колко време тренираш, Саше? А, няма да ги спрях, сега съм на путкински тренировки един час само. Иначе главно почвам да влизам във форма след 2017-та. Теодор Д. Фолуд. Хашабатбан. Дайте занимания. Абе, как четеш името, бе? Хсахсбан. Как четеш името? Дайте занимания за безработни. Тиктока омръзва. Влизай в Инстаграм. Като ти омръзне Инстаграм, в Фейсбук, от Фейсбук в Ютуб. Във всяка една такава платформа има кратки клипчета. Къде Нацова? Айде, Сашо, лека нощ. Чао! Лека нощ на всички! Котешка целувка. Вале, добре, че си в Испания, къде Танасова, сега няма да... Слушай, сега няма да обвинят мене, че излизам с тебе. Що? Защото си в Испания. Ти представяш някакъв да дойде тук и да ми каже, аз знам, че ти излизаш къде Танасова. Они един та видях. Кога съм видял да бъда в Испания? Тошко. Детската градина. И то разбрах, ама съгласен съм. Самурай. Кво беше едно време? Имаше и пари, и жени, и бой. Сега само комари. В Бургас ли? Самурай към Къде Танасова. Лека. Стормчо. Какви са тези видеа, дед? Викат, че са ти скочили някакви двама. Трима бяха. Трима. Първо бяха двама, направиха една обиколка, викнаха третия и тримата дойдоха. Лъжат, че са били двама. Не е истина. Black World, да не си бил на лостовете. Не. Говорих се с бомбончето, докато ни дойдоха и ни прекъснаха лайфа. Марио Ганев, можеш ли да запееш Чиф Киев? Не, не мога. Стормчо, и какво стана? Причукаха ме. Крис Киров, бат Сашо, какво става? Супер, какво става с тя? Стормчо, гледам, нищо ти няма, брат. Е, как бе? Причукан съм, бе. Как нищо ми няма? Меги 0975. Фоллоу от Меги, имаш ли 18? По снимката мисля, че имаш 18. Добре.
Тошко, биха ли те? Да бе, колко път да ви кажам, пречукаха ме направо. Айде, влизаме, аз не знам, че това е 24 часа. Кой беше ти? Марио Ганев. Айде, сега ще на лайф. Няма да показвам. Бля, кура, три човека не ги ли оттупа? Не, не, как? Бля, кура, три човека не ги ли оттупа? Не, не, как? Чак, ме пусна на тон колоня. Да. Супер е, какво става с тея? Аз ли се смея? Супер е, какво става с тея? Ах ти, толкова те гледай къде се чака. Да. Чай да покажа. Ах ти, толкова те гледай къде се чака. Да. Целият магазин мене слуша. Целият магазин мене слуша. Вах. Добре, че не съм и на монитор. Добре, че не съм и на монитор. Давай три кути бял Данхил. На тънкия само. Къв, какъв има? Тънкия. Тънкия? Аз по дебели работи ще падам. Не видиш ни? Еми... Не, по дебели хуйове. Е, ху, няма да взимам тогава. Какво става с тебе? Чай ми коментарите. Стормчо, от сарказъм не разбирате ли? Ба, чиш. Тие от нищо не разбират. Бранко, какво стана е, Саше? Били ги? Не. Кажи тук, покажи им колко рани имам по себе си. Има. Бах, пречукан съм от всякъде. Има, че е вене целия. Да. Вени болни? Не, бойни. Бойни, да. Стромчо, паха-ха. Бляк урал, е поне цапна ли някой да се знае? Не бе, как ще цапна някой за 18 годишни човек? Ма вкарват затвора после. Добре, няма цигари. Нещо. Една голяма бутилка вода ще взема. Как може да ме слуша целия магазин на тон колони, нямам да бъде? Бранко, те за кво ти се ха-ха-ха-ха? За кво са ми се дървили ли? Търсят смисъл на живота си. А, между другото, да знаете. Когато нямате 18, вечерния ви час е в 22 часа вечерта. След това, ченгета, ако дойдат, ще ва прибират. Така че не са дървете. Само 18 годишни могат да се дърват след 10. Вечерта говорим. Надя, мале колко си висок. Нисък съм. 1,50. Зъзъ. Ко стана, братленце? Сбихте ли се? Причукаха ма. Да. Трима в глутница. Дай да не се забравим водата. Що не са ти бираш да спиш? Аз не спа, бе. Аз съм... Вампир. Не. Наркоман. Силокс. Психопат. Какъв друг съм, бе? Такива хора спът ли според те? Май не. Не, ние само ебем. Айде. Айде, лека. За. Не бе, кажи верно, ко стана, що спрях лайфа? Аз не го спрях. Бомбончето го спря. Събраха се над 700 човека и бомбончето вика, сега няма да им правим. Сир. Така се каза, така се изрази. Тя на два пъти го спря, т.е. веднъж го спря, аз се скарах. Пусни го бе. И после пак го спря. И после ми вика, няма да го пусна. Black World. Тия са ти били на по една топалка. Тия са ти били на по една топалка. Две бяха. Една, две. Бранко, за какво беше цялата случка? Търсят известност. На английски, как се казва? И на български, на английски забравих думата. Authentication? Не. Абе, когато имаш липса на внимание в живота си, authorization? Не. Когато имаш липса на внимание в живота си, търсиш от някъде. Кога беше думата? Някой да помага. Клауд! Ама не, по-друга. Осъществяване. Ама стигне ли се до бой? Давай, почукаха ма.
Клауд е новото. Да. Иначе, acceptance, де да знам. Не точно acceptance, автентикация. Validation. Validation на английски, ама на български какво е? Търсят validation за съществуването си. Attention също може да се каже. Dan.Georgiev пише attention. Но най-правилната дума е validation. Validation за тяхното съществуване. Black World. Не ме разбра. Те са били на по един от... А, и ги преспиваш. Е, балил майката. Едното беше с качулка. Ти му говориш, съвети му, да, той ти вика нищо от тебе няма. Слушам, хум, де слушай. Казва, след като спря лайфа, се опитах да им кара малко към главата. Нали, с думи. Ма те ни взимат. Да. Безнадежни са. Единствено, живота ще ги научи. Ай, там има светлинка. 7-7. Като търсят известност, има Макс Файт. Или в някоя циганска махала да ходят. Не, не, те спадат по Бат Сашо. Защото Бат Сашо е безобиден. Да. Къде да отида? Е, там. Айде, е там. Като ми стане много студено, тогава ще се прибера. Самурай. А, да, да, думата validation. G. Саше, ко стана с тия Лапешеро? Ам, не можахме да стигнем до разбирателство. Кари, аз пак съм тръгнал да обикалям с една туба вода. Ай, ще седнем на пейката. Е, там е на пейка. Фри стая цяла нощ навън. Е, аз... Тъй сме. Нормални, не. Сектантите сме така. Ние не знаем какво е това нещо. Спане. Енергията прилива. Бранко, ама ти ли пусна лайфа или те го пуснаха? Е, много ясно, че аз съм пуснал лайфа. Те нямат лайф. Стоянов. Брат, не дей се занимава. Хората са комплексари, завиждат на това, което си постигнал. Няма смисъл. Аз не се занимавам. Те ми влизат в живота. Те идват и в... нереалния живот и в реалния живот. Ехе. Аз тук вече наистина ще почна да мисля, че всички са хейтери. В смисъл до сега... Сега ще почна да мисля наистина, че 100% всичко е хейтер. 100% Бургас. Където който вида някой, че ма привилежава и че ма гледа, автоматично си мисля, че ще е хейтер. Друг остана ли? Някакъв с една мозъчна клетка, която си още функционира. Айде там, баш на центъра ще съм. Бранко, откъде излезе Сашо маслото? Първият, който го измисли, е доктора. Очилатия. Дарислав. И след него всички като папагали почнаха. Продължиха. Семки нямам. Лея, трябва паля цигара. Ява, не ми кажете, че вие сте хейтери. Тук двама с тротинетки обикалят. Право не знам. Вече е цял миракъл някой да дойде с усмивка на лицето, да ти подаде ръка и да се стиснете, нали, нормалното българско, то не е българско, да е световно машкарско ръкостискане. То е вече това не е известно. Дебът, ключовете ми се оплетаха в панталоните. Не мога ги махна. Ключовете, не панталоните. Късам. Айде. Махнат се. Не ми се спи, какво направя. Black World. На мен така двама ме скочиха, ама не съм ги жалил. Аз не мога. Провокират. Нямам дума. Те добре, че между другото снимаха бомбончето. Изтриха клипа пред мене, обаче клипчето е в кошчето. Не е изтрито от телефона. И сега очаквам бомбончето да бъде качено някъде.
Снимат мен, докато снимат мен, обърнаха телефона да снимат бомбончето. Много мъжко на 17 години. Няма че проблем. Валидация. Стоянов, особено в Бургас, лапитата е би мамата да го духат. Те ще го духат. По друг начин. Джи, те ти се правят на интересни и те предизвикват и те обиждат, ти си мълчиш. Еми, не. Това е стигмата, която носим. После винаги аз съм виновен. Фристайл, защо така? Самурай, ха-ха-ха, кога ще си купуваме червените роби? И на тях ще им дойде времето. С големите качулки. Фристайл, ти щом се връзваш на тяхното ниво. А, аз съм под тяхното ниво. Фристайл. Аз съм минус 10 нива. Инглоб се смее. А между другото съм стримвам в Twitch. Стига, бе. And my channel for English speakers. Dia Sims. Тука ли си? Dia Sims. Аз имам също един стример, който е в Twitch. Какво стримваш? Дано да не си хейтърче. След лайфа разбрах от бомбончето, че всъщност имало много и момичета, които са искали да ми скачат. Вау. Говорим за бой. За бой, не за ебане. Бранко, брат, защо всичко в Бургас те мразят? Е, на мене причините са ми ясни, ама на тях не им са ясни. Просто ме мразят и те, за да ме мразят. Тоя фонтан зад мене ми дига нервите. Единай спиш, къде си? На центъра съм, що? И ти ли ще идваш? Вах, моля се, не идвай. Бранко, а това прочетох 777. Той доктор не ми е излизал от месеци в Урю. Не знам какво става с него, аз съм го блокирал. Аз вече не знам дали съм го блокирал от този акаунт, имам 9 акаунта. Инглоб, къде е твоята усмивка? А, тук е! Ама, не ми е много за усмиване в момента. Самурай към 7-7, той излиза само като говори за бат, Сашо, нормално. Сериозно ли, бе? Той излиза в фурют само когато говори за мен. Значи трябва да очакваме включване. Нещо не си не оставил, ме намира нещо. Не се занимава с мене. Ама то нормално, аз не пускам клипове, не пускам лайфове. Стоянов, евала, че не се отказваш от лайфовете. До сега много хора се бяха отказали от толкова завист. Не само от Стоянов. Преди няколко месеца качих едно клипче, кога беше, януари месец горе-долу, в което казвах, че ако толкова... Аз реално погледнато в Бургас, когато вървя към залата, през центъра минавам, за да отида до залата, поне 10 човека ме гледат на кръв. Разминаваме с тях, гледат ме в очите, без да се усмихнат, без да кажат здрасти. Не само, че от лайфове щяха се откажат, те нямаше излизат от тях се. Нали, други хора, които... Ма няма те... Не, не, впрочем не. Извинявам се. Ако други хора имаха моят начин на мислене, те щяха се продължат. Това нямаше да ги бутне. Но другите хора, които се занимават с други неща, и ако те случайно започват да получават хейт, няма да издържат. Самурай мютна павката тока, павката ток. Самурай към Инглоб, на кво да се смее бе, мадам? Black World, е ти си известен, затова става така. Знаете ли какво е най-парадоксалното? Мене ме банват толкова пъти. 9 акаунта имам. 6 пъти са ме банвали. Сега имам 3 акаунта, които ги държа активни. И няма да позволя на нито един от тези акаунти да бъде банна, защото всеки път, когато имам страйк, ще правя нов акаунт. И накрая ще стане така, че имам 20 акаунта, всички ще са активни. Най-малко последователи имам от всички. Аз съм по-известен от тях. Хейта се разпространява, така е.
11, какво е станало? Аз всичко е наред. Ядохме тортичка. Е, преди няколко часа имах рожден ден. Тортичка ядохме. Бонев, HC, кое е станало? Нищо, тортичка. Джи, колко бяха тия тарикачета? Първо две направиха си обиколката. И после... Парих с цигарата. И после забраха си още едно и дойдоха тримцата. Инглоб към самурай. Иска усмивка от другите. Питам неговата къде е не смехът. Е, когато другите се усмихват, аз се усмихвам. Когато другите ме гледат на кръв, аз ви гледам на кръв. Единайс, кое е станало? Самурай... Тос пък един... Единайс пише, кое е станало 1000 пъти. Торта ядахме. Самурай пише към Инглоб, като има на какво, да. Бонев, HC, да не тъй сипаха. 5 пъти. Така е, ядата ви да Бонев. Ва... Е, ти си файтър. Инглоб, разни игри. Не хейтя, защо да хейтя, а омразата те разяжда отвътре. Ще ги разядем всичките. Петър Делчев, що не си пуснеш косата? Аз направо едва ме спирам тази коса, Петьо. Толкова е буйна. Вале, мале, Петьо. Красавец си. Да се, върнете се в чата и вижте Петър Делчев с латински букви. Питаме, що не си пуснеш косата? Само като му видиш профилната снимка и получаваш мозъчни сътресения. Самурай към Инглоб, ти психоложка ли си или Бонев? Много ли те биха? Да бе, не виждаш ли? Файтър. Причукан съм целия. Калоян Русе, фоллоуд. Митко, брат, 4 часа е. И аз мога ти кажа и на теб същото. 4 часа е. Самурай към Митко, да, точно 4 часа е. Изчезвай. Самурай го блокира направо. Инглоб към самурай. Ти се заяждаш или... Не, самурайката не се заяжда, просто иска да разбере каква си. Айде остави, че не ми се обясня. Е. Самурай към Инглоб. Като не ти се обяснява, не говори кой каква омраза има в него, като не го познаваш. Get see followed хамстера. И какво ти направиха? Е, причукаха му. Г, нали не пушеше? Вече пуша. Самурай мютна и блокира Ивайло Гроздев. Теодора, Бургас ли е това? Да. Да. Реслинг! Ва! Теодора, ти от Бургас ли си? Инглоб към самурай, не ми вкарвай думи в устата, момче! Айде! Инглоб, ти на колко си години? Гледай, аз започнах добре с нея. Йордан Чешмеджиев, ама нещо сбихте ли си? Не. Самурай към Инглоб, прочети си пак коментара. Алекс Валентино, фоллоуд. J.DMWVV праща розички. J.DMWVV Ти имаш 185 000 последователи, бе. Ерол долна черта Светлинов. Ти от тога имаш голи снимки. От тога или от кога имам голи снимки? От ноември месец миналата година. Не помня, ама някъде там беше. Джей долна черта. Как си? Как се казваш? Къде ги четеш? По-нагоре. По-нагоре. Ако си влезнал скоро, няма да може да ги видиш, предполагам. Стига се пращал човек. Ко става тук? Тези коментари. Да, бля, кура, покажи някоя снимка. Това е гола снимка ли? Петър Делчев, как са те насилили, нали си тегав? Не съм тегав, аз съм мек. Мек съм. Вах, Петьо. Теодора, да, от Бургас. Теодорчето последва. Теодорче, слушай, ти си реслинг. Теодорче, трябва да ме спасяваш. Теодорче, знаеш ли какво? Когато искат да ме бият, ще се обаждам на тебе. Моята лична охрана. Съгласна ли си?
Да приемам, че имаш 18. Дано да ги имаш. Имаш ли 18? Йордан Чешмеджиев, брат, беше събрал 600 човека, не трябваше да спирате лайфа. 700 и няколко даже. Ма бомбончето го спря. Бомбончето го спря, защото усети, че те просто търсят известност. Validation, както го казах на английски. И като спря лайф, ей. Опитах се, нали? Да им кажа малко мъжки думи, ама не взеха от дома. Ай, бодигардка ми дойде също. Бодигардката дойде, аз не можа да повярвам. Викам се, ти пак сядваш. Не трябваше да идваш, ама тя горката дойде. И когато тя дойде, аз викам, айде махаме се, защото тук се събраха много хора, които не трябва да влизат в такива ситуации. Викам, айде махаме се. Да. Теодор Брейка. Теодор, ти какво тренираш? Какъв Теодор, бе? Живко! Живко пише. J-DMWVV. Живко се казва. Живко, ти откъде си? На колко си години? Как така имаш... Не, не. Въпросът е, как така с 185 000 последователи? Човек, това... Не ми се случва много често. Ама... 185 чайта последва маса, айде, от уважение за последователите. Вах! Fortnite 12. В квартал Възраждане ли си? Не знам в кой квартал съм, на центъра съм. Black World. Синина не снимка. Синини. Имам, бе, посинял съм, почервенял съм целия. Фанах тен. Е, то се вижда. Толкова ме оттрепаха, че глед какви шамари са ми забивали във врата, гледай какво става. Почервенях целия. Севгинч Стефанов. Насили ли сай дете? Насилиха му. Самурай се смее. Теодорчето, обаждай се, скъпо работя. А, не, аз съм богат. Аз, only fans, добре плаща. Не се притесняй. Пари падат от небето, Теодорче. Теодор Брейка. Борба ли тренираш? Аз ли? Криватна борба. Теодора. Може и да имам. Аз какво съм казал? Може и да имам, пише и прави тихо. Може и да имаш. 18! Дано да ги имаш, защото тукашните бургазлийки, тукашните бургазличета, много им наранява мегото, когато момичета под 18 искат моето внимание. Не за друго. И по-добре да са над 18. За бургазличетата говоря. По-добре момичетата са над 18-та, да не им тежи толкова много на съвестта. За това говорим. Самурай, кефи ме как някои вярват на всичко, дед кажеш. Милите овчици, къде ми е прата? Да ги затварям, да спинкат. Нека да вярват. Не, не, то трябва да се вярва на всичко. Санчака, ти нормален ли си? Да, че аз съм на нормален в 4 часа сутринта. Самурай, стига са пасяли днеска. Самурай към Санчака. Не, ние сме сектанци. Инглоб се смее. Севгинч Стефанов, как-то насилиха. Тройка. Ванко, как от парка в Изгрев се телепортира в морската? Я владея скил на български. Скил. Е, забрай го на български. Умението. Я владея умението телепортация. Отключи го преди няколко месеца. Skill unlocked. Теодора в центъра? Какво пак съм попитал тук? Какво съм казал? 18 годишна. Дали живееш в центъра? Не знам, Теодорче. Теодорче, ако си в центъра, ела тук да изпушим една цигара. Ти може да не пушиш. Няма да те показвам.
Ако наистина си в центъра, даже аз на мен не ми се изпи, мога да дойда пред блока ти. Просто да кажеш здрасти на лайфа, е тъй малко да ги жегнем. Искаш ли? Искаш ли? Самурай мит на Петър Делчев. Енглоб пише... Джизъс. Е, чак на Джизъс не сме стигнали. Самурайката... О, това що съм казал OnlyFans. Да, самурайката праща тук плезени човечета с долари. Енглоб пише 18. Имаш 18? Супер си, Енглоб. Баш. Само една лична карта ми трябва, защото в OnlyFans, нали, когато вкараш друг човек, първо трябва да му качиш личната карта, че да може OnlyFans да е сигурен, че се занимаваш с момичета на възраст. Нали така? Да. Та всичко да е регулационно. Fortnite 12. Да знаеш, че там, където се намираш, има много опасни хора. Съветвам те, Саше. Да, знам, не си първия, който ми го казва. Самурай слага и червена точка. Нямаме! А, луната колко е голяма. Ай го е! Пешо... Не бе, пешо мнадрен. Той е пешо мнадрена. Ти си пешо, нали така? Пешо се казваш. Това ще е набили ги тез. Не. Хъни. Много... Ало, ето го. Едното момиче е сигурно, което ме е хейтър. Хъни, много ли те биха или само малко? Хъни! Много ма набиха. Бати фалшивата снимка. Умнадрена лапетио. Лапетии. Енглоб. Слънцето бие яко. Много, много, много. Само лизна малекичко. Лапетии, да. Даниел Марианов. Къде си бе? На центъра. На най-опасната пейка. Ето ма къде съм. На най-опасната пейка в Бургас съм. Умение. Енглоб превежда. Скил. Умение. Да, Енглоб. Ето, стримерите знаят. И аз знам, ма на английски. Енглоб. И на Алек майка му. Не го разбрах. Самурайката се смее. Даниел Марианов, брат, на какви наркотици си? На всичките. Каква е тази сининка? Бле, аз на кръка имам сининка, бе. Самурай, припадам. Енглоб, умение. Красимира Георгиева, 97 фоллоуд. Ванко Дък, какво стана, бат, са 6-тия момчета? Между другото, разбрах, че точно... Не, всеки един, който ме приближава... Не знам, ще ги видим. Между другото, когато дойде... Нали, моята бодигарка, бодигардъка, когато дойде, тя ми каза, че... Е, един приятел! Е, един приятел да ви даде. Не е само хейтър тук. Днес, че чукаш семки, даже помислях, че е по-рано днес. Да, да, бях на лайв. Помислях, че си в друг град. А, не, да. Тук съм. Да. Викам, абе, странно ме, викам сега в толкова късно ще видя някой човек, дето е пил коналял. Да. Някакъв. Обаче ти гледам водата, викам, бе, това е много странно. Ето ми го алкохола, това е ракия ни отворена. От кокосово... От кокос, да. Самурайката се смее. Ти какво правиш? Колко време? А, при малко го пуснах. При колко време го пуснах? Е, иначе бях по-рано на лайф, нали? 46 минути, кога ми на това време? Бро, иначе много добре изгледаш, ебо. Не съм, изгорях. На Каруцар съм, гледай кога става. Не, Рус на Плаш? Не, бях на исторически парк вчера. А, хареса ли ти? Много. Доста имам желание да отида с... Да, ма няма ходиш сам. Винаги искам повече хора. Искам да ги закарам, да. Там е брат ми. Въобще. Уникално е, наистина, идете рано. То сега няма да има фестивал, но ако следващия път има фестивал, отивайте възможно най-рано, защото няма да се насладите. Аз направо ще резервирам там стая за 4 мани, но за една седмица, може би, или за 5 дена, нещо такова.
Е, ще ви писне от исторически парк за 5 дена, да. Дали? Да. Защото доколкото знам, има много неща, които да се правят, а пък един ден смятам, че няма да стигне да се разгледа. Един ден няма да стигне. И да се освои там. Да. Всичко общо взето. 5 дни. Бе, може, слушай, за 5 дни може да се разхождате до Варна. Малко да. Селцето е малко там. Развива се, ще може да огледате цялото селце, ще може да огледате. Ох, един това хейтър ли са, не са ли? Ще може да огледате новите къщи, новите постройки. Е, трима се събраха днеска на по-ранния лайф. Но във фитнеса? Не, не, тук, където го снимах днеска. Е, сега аз. Айде, дето те видях за слънчогледето го реши. Да. Uh-huh. И какво? Нямам дума. Надъхвате се? Да. И не само това, в лайфа чета, че той спочва, после ми казаха, че в лайфа имало и момичета, които са ми се надъхвали. Е, яла, нямам думи. Не, не, пълна трагедия. Се пишат, се пълна трагедия. Та на исторически парк ще е много хубаво. И гледай. Е, яла, нямам думи. Не, не, пълна трагедия. Се пишат, се пълна трагедия. Та на исторически парк ще е много хубаво. И гледай. Изгубих връзка, изгубих интернет. Тук ли сме? Колко време не нямаше? Я четем сега, какво става. Докъде стигнахме? Кокаин. Това момче прави ли се или има проблеми наистина? Как ще се правя? Аз съм целият с проблеми. Бе. Александър Стоя. Бургас ли е това? Бургас е. А, Тодоров. Как да ти се спи? Ам няма как ти, като си на наркотици, как да ти се спи? Теодора, казах къде си ти, а не аз. Тук ли си още, Теодорче? Малко прекъсна връзката и тук едно, с едно момче се срещнахме. Аз съм на центъра. Самурай към кокаин. Прочети си сам собственото бил. Я да го видя. Кокаин, това момче е правили си, да. И той има 13 000. Everything in this world comes from the mind. Иначе това е кръстил кокаин. А Тодоров, пакета не свършва, нали? Какъв пакет? Наркотиците ли? Те край няма. Самурай към А Тодоров, като да гледам, не си ми на пакетите, не говори. Кой това? Да, Дани, 0908. 08 набор, какво прави? 16. 09 прави 15. Не ми кажеш на 15 години, не дей. А, момче си. Д.г.азара. Момче ли си? Д.газара. Момче си, добре. Инглоб. Не, не, не аз. А, това е другата дама, която обсъждаш. Аз не съм от бранша. Е, няма нищо, аз съм от бранша. Йордан Петров, какво е во Бургария? А, Тодоров към самурай. Викаш яко амфет. Какъв амфет? Това ми е най-лекото. Александър Бериша. Червен ти е врата, ха-ха, явно направиха пауза да се извиниш. Да, Александърче. Да. И ти си боец. Брик склад. Александър, с какъв боен спорт си? Радвам се, че в 4 часа, колко е часа сега? 4 и половина даже. Тук ли си още Александър Бериша? 4 и половина, неделя вечер. Сега е понеделник, да е понеделник сутрин. Коя смяна си? Самурай Кама Тодоров, да не съм беден като тебе с фейк. Па, чочета. Айде, джа. Самурай го блокира, Георгия фоллоу от Спаската в Бургасо си. Да, само ЦСКА и тесни печета. Хапят те, щъркелите тебе яко. Това не го бях чул, за първи път го чувам, но да. И щъркелите хапят. Black World, носи си електрошок и ги препарирай. Може. Самурайката се смее, инглоб компот от грозде. Ха, аркията ли? Спаската в Бургаса си, да. Гущера. Спаската отговаря на гущера. Отговаря точно да. Явно гущера е казал нещо, което не знам, защото беше мютнат. Ма щом Спаската се съгласява с гущера. Ясна работата. Сърби Медаров. Сабри, извинявам се. Днес имам матч. Та, сутрин. Днес къде е понеделник. А,
Самурай мют на хънито. Ей, направо я блокира. Ей, хънито. С фалшивата женска снимка. Инглоб, 4 дни. Вах, какво съм пак казал? 4 дни, нищо не знам. Самурай, 10 секунди само. А, о, колко е спрял лайфа и Инглоб пише 4 дни. Самурайката поправя, веднага влиза в реалния живот. Казва 10 секунди само. Аз рефрешнах моя дося. Рефрешвах моя дося. Г. Колев, пич, кой те е бил, какво разправят? Аба, те ма причукаха, бе, как бе? Те ма причукаха от всякъде мене. Има ли вече клипове? Качени ли са тези клипове? В TikTok ли са? Има ли такива клипове вече? Целувка. Здравей, готин! Не, не, без такива работи. Бъди себе си. Френска любов. Ле-ле-ле-ле. Петър Плачков. Що не си у вас при женати? Аз нямам жена, Петю. А ти къде си? Ти у вас ли си? Жулиета. Вах, майко, към кокаин. Кое момче? Много момичета има. Що толкова много момичета днеска? Целувка, как си? Е, екстра съм. Антон. Пампо. Follow от Black World. АКГ на помпващия. Аргинин работи ли? Не го знам. Кво е обаче, когато съм болен, настинал, пия аргинин ампули. Направо те вдигат. Могис. Мигус. Къде ги четеш тия кламада тари? Коментари. Нагоре, по-нагоре. Просто ако си влезнал късно, няма да ги виждаш. Целувка. Пише. Много си чаровен. Целувката ма и последва. Самурай към Black World. Ко каза ко? Не, не, той са... да, такова дет не го разбираме. А КГ на помпващи аргинин работи ли? Просто не ги разбираме тези работи. Г. Колев. Верно ли са го дърмолили? Верно е. Дърмолиха ма. Мигус. Бе, не знам, ама беришата, ако ти изпъни един задвратник, ще ти паднат очите. Валентин Зунов, фоло от Black World към Самурай. Абе, тук вика, че от L-аргинина, да, се надуват много. Той е като азотен бустер. Когато съм болен от настинка, една фармацевтка, понеже докторите не ти изписват L-аргинин, една фармацевтка ми каза, пи обсарин С с витамин С допълнително, плюс парацетамол и L-аргинин ампулки. Направо вдигата. Те чудеса правят тия L-аргинин. Но като за химия не съм чувал. Знам точно кой си. Само, че бериша ще лежи 7 години. Мигос, къде ги четеш тези коментари? По-нагоре. Мигос към знам точно кой си. Пише как ги сметна 7 години. Знам точно кой си отговаря. Ще видиш. Мигос пише, аха, Самурай към Мигос, айде другаде да си говорите за псевдомафиоти. Black World, да не е ефедрин ампула. Не, не. L-аргинин беше. Ампулки от аптеката си купуваш по една на ден. Пиеш урално. Нали така ска? Инглоб, аргинин си аминокиселина. Даре. Да, точно. Инглоб, ти много знаеш, бе, ти на колко си години. Ари, кажи сега ти на колко си години. Мигос, верно ли ще ставаш инвеститор в Секторически парк. Аз вече съм инвеститор там. Самурай. Фейспалм. Да, точно. Точно. Мале, и то почва да се зазорява. Слънцето иде. Аз още не съм заспал. Кристиан. ВЛКВ. Потенциатор се казва ампулите. Смисъл, не го разбрах, потенциатор. Самите ампули имат някакво по-точно наименование, което е потенциатор, така ли? Инглоб, медицинска химичка съм, трябва да знам. Самурай. Въх, Инглоб, в кой град си? Кажи на колко си години, как се казваш? Не си Мартина. Няма. Стример в Twitch. Какво стрим? Какви игрички играеш? Кристиан. Продукт с 5 грама аргинин. Да. Потенциатор.
Да, точно 5 грама аргинин има в тези ампулки. Аз, нали, като не съм медицинско образован. Мигос, аз мога ли да стана инвеститор с 50 бона или са малко, трябва да тегля още? Достатъчно са. Но вече не мога да станеш инвеститор. Освен ако не инвестираш в друг проект. Самурай, аз какво ти казах? Де, забрал съм. Нищо. Black World Coming Globe, трябва да те последвам в Twitch, ама цъкаш ли лига? Е, 100% няма как. Чай запалена. Бомбончето тук ли е? Тя сигурно е заспала. Бомбонче, тук ли си без да ми кажеш? Здрасти. Самурай, бомбончето я няма, нали? Толкова много искаше да пусна този лайф. Аз го пуснах не толкова късно. Тък му се превра и го пуснах. Black World Coming Globe. А, това го прочетах. Самурай, математички, химички. Да. Данито. И това ли е, момиче? Данито Хе. You are wearing Jean Paul Gaultier Elixir. Не знам, Данито, момиче ли си? Кво правиш 4.30 навън, бе? Не ми се спи. Ние сме сектанти. Инглоб, да не съм луда да се доксвам. Аз само знам дидокс. Дидокс. Ява, бъркам термините. Какъв беше ония дидокс? Не бе, нали там, когато вкарваш прекалено много... О, самурай, помагай. Когато искаш да хакнеш някой, да му пренатовариш мрежата, пращаш дидокс. Нали така се казваше? Дидокс ли се казваше? Балям майката. Инглоб, не те разбрах. Да не съм луда да се доксвам. Не го знам това. Иван Найденов. Хладно ли е навънка сега или си е жегичка? Хладничко е. Самурай пише, май не. Професорско човече. Могис. Проекти в Неофит Рилски Бол. Много брат. Да. Инглоб. Hellblade. Skyrim. Не. Не цъкам лига. Драго с догма, такива нетрадиционните скуки. Джак Спарал, ето го, към Мегос. Това е безкрайна инвестиция без възвръщаемост. Джак Спарал, що смисли, че е без възвръщаемост? Инглоб към Black World. Не, по-интересни неща играя. Самурай, да се докснеш е да си дадеш част от информацията само онлайн. Охо, значи аз целият съм се докснал. Фале, каква част, като следеш пълната информация онлайн, как се нарича? Full docs. Онова е DDoS. DDoS, да, DDoS, а не docs. DDoS, Кристиан също пише, самурай, принатоварваш мрежата с много сигнали и спира, да. Мигас, мигус, към Джак Спарол, кажи го на инвеститорчето. На мен ли? А, значи, Мигос, и ти си ми хейтър, че е Джак Спаро, така ли? Как да ви разбера сега? Джак Спаро, защото е понци, да. Айде, Джак Спаро, заминавай. Ти е да спиш, времето е. Свет, айде, още едно момиче, майко мило, и тя ма последва. Защо така, мале, вали, жена? Светлана Караденис. Не пип чепляс! Не пип чепляс! Вале, всички са хубави, човек. Инглоб, писах обяснение, но ми го изтриха. Ох, да, винаги когато пишете дълги коментари, винаги трябва да ги копирате, защото TikTok понякога се ебава с вас. Мигос Симон Милков, Шибаланко каза, че ще изринат Ивелин от там и всичко ще отиде на държавата. Верно ли? Ти вярваш на Симон Милков ли? Сериозно ли? Светлана... Светланчета се смей. Глоб се смей също.
Самурай, едно време имаше много лесен начин, пращаш му програмка под формата на снимка, да му отвори CD-то и играта и айди. Тодор Генев, как са пердетата? Не те разбирам. Растат. Black World към Енглоб. Тато иска ли си? За сега разбираме, че е стример. Енглоб отговаря, не, все още. Димитър Желязков, кво правиш в толкова часа? Пуша цигара. Ти кво правиш толкова часа? Енглоб към Бляко... А, това го прочетах. Мегос, не му вярвам, ама Ецунов го захапа. Захапал го е, да. Днеска гледах видеото на Ецунов. И затова реших да пусна моите видеоклипове и затова реших да пусна лайв. За да мога да направя така, че да се разпространят. Я да видим в YouTube как върват нещата. В YouTube едното клипче избухна. Тука ли сме? Тука сме. Я да видим. 100 нови сабскрайбъра в YouTube. Я да видим как върви видеото. 10 000 гледания. 479 палци нагоре, 124 коментара. Браво. И първото клипче, браво. 1,7 хиляди гледания, 119 палци, 26 коментара. Браво. Качи ги в 10 часа вечерта. Излъга. В 9. В 9 да съм ги качил. Браво. Браво на хората. Енглоб фолоуд. Ей, Енглобче, кажи как се казваш. Добре, кажи псевдоним. Енглобче. Как може да те намерим в Twitch? Енглоб. А, тя пак се заспа. Айде, лека от мен и добро утро. Лека, Енглобче, добро утро и на тебе. Михаил Костов, ко стана, уе, имаш ли бой? Ей, бяхме там. Чувам коментари. Чувам, че са писали коментари, че още други са искали да идват. Радвам се, че това ви интересува, дали е имало бой или не. Дядо Юри, само 100 последователя ли имаш? И се смей. Минус 100. Минус 100, дядо. Минус 100. Михаил Костов, пречука ли ги? Не. Инглоб, дай съм. Е, добре, в туч съм, дай Симс. Айде, скриншотче. Самурай, трябва да я намерим в Twitch. Дая, много яко име. Браво, Мегос, къде пусна клип? В YouTube и в TikTok също. Михаил Костов, ама бихте ли се? Не. Fortnite, навън стана ли вече тъмно, че ми се ходи на зала? Навън все още е светло. Не е време за зала. Самурай, готово е, споко. Самурайката те намери веднага. Нищо, че ме е блокирала. Енглоб, защо блокираш? Чакай, няма така. Чакай. Тя те блокира. Чакай, тя от туката. Енглоб те е блокирала в TikTok. Ясно. Не, не, тя ще отблокира после. Христо Лазаров, ко става, е, брат ми? Пушим цигарка. Чакаме да ни се преспи. Дядо Юри, кажи им на тия жаби покрай тебе да мотнат. Не мога, човек. Тук фонтана зад мене ми фунти. Жабите квакат. Откъде тия жаби, не знам. Гларуси квичат. Тегава е работата. Мигус, ама коса пишеш, каса пишеш в тубата, а познай. Самурай, имаме Twitch-а. Fortnite, светло, светло. А, о, разбрахте. Да, още малко и ще стане светло. Самурай, се смей. Ангелско човече. Fortnite пише, обърках. Инглоп е тука. LOL със самурай, имаме биф. Нямате биф. Няма те би фело Енглоб. Всичко е наред. Да е интересно, вика.
Биф. Събра, иначе не са докосвани. А, чакай. Иначе не са доксвани. Михаил Костов. Некви викаха, че идват с полиция. Да бе, извикаха полиция. Моята бодигардка извика полицията преди да дойде. Но точно когато тя дойде, аз казах, хайде, махаме се. Защото не искам да навличам, да въвличам моите бодигардки в малумни детешки изпълнения. И после тя се обади отново на 112. Това ли е полицейския номер? Им каза, че всичко е наред вече. А, Калин Тихов, Мишко. Пише Мишко. Здрасти, Калинчо, как си да си вълк? Самурай към Инглоб. Отблокирате, а? Самурайката се плези. Инглоб пише, който се заяжда с мен така? Не, не, самурайката не се заяждал. Просто така го възприе, защото е нормално. Не се познаваме. За първи път интерактваме един с друг и така става работа. Самурай към Калин Тихов. Калине, ти брат на Йовко Тихов ли си? Или аз вече съм ти задал този въпрос, предполагам. Не си, нали? Самурай към Калин Тихов. Отпусни събе. Fortnite, хвани един гларус, боядисай го в червено и го пусни на другите гларуси и после гледай какво става. Не, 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 такива работи не правим. Иначе какво става? Самурай Камин Глоб. Ето, ухилен е ся, доволна ли си? В точка Илиев, къде си? На центъра в Бургас. Михаил Костов, те за какво ти се отваряха? Ем, накърни им са егото. И тъй става. Няма коментари. Да затваряме ли? Кво да правим? Я да видим кой е тука. Мегито е още тука, Красимира е още тука, Калян Урса е тука, Илиянчо, Асия, Де Димитров, Александър Манов, Самурайката, Хриси, Фруида е тука, Black World, Мехмет Топалов, Георги Георгиев, Мистър К, Инглоб е все още тука, Фортнайт, Михаил Костов, Джаз Пиндър. И това ли е момиче? Въх. Мегос е тука, Валентин Ангелов, Горилата е тука, Фараона Б, Фараон, Фараон Б, Йордан Г, Вип, Станислав, Вип, Веселушка, ай, още едно момиче. Мисля, значи съществувам. Така е. Веселушка. Какво ще правим с другите хора, дет не мислят? Айлин. Турско име. Добре, тука казват ми папи. Богомил Радуйков. Да, Дени Джипси. Бамбина. Още едно момиче. Вайлиев Мери. Мери, ти момиче ли си? Николай Атлет. Мартин Боев, юзър 5893. Нула последователи, нула следващи. Фалшив профил. Четем коментари. Айлин, здрасти, как си? А, здрасти. Сън не ма хваща. Как да заспа от тези гларуси? Всичко квака. Фортнайт, добре гръм, гурм, гурмях. Добре гърмях оная вечер. Какво си гърмял? Вайлиев, много светло, толкова рано. Тук е Бургас. Зависи в кой район си в България. Тук слънцето изгрява първо. За България слънцето винаги изгрява първо в Бургас. И последно в София. Или там, последната точка, най-западната точка на България. Самурай, не, тук сме. Black World, нямам какво да кажа. Самурай, ако ти се спи само, а, дали да затварям? Ба, не ми се спи, бе, но съм гладен. Казват ми папи, опа, Fortnite, оная вечер един авер правеше бой сянка. Идеално. Теодор Димитров, много съм гладен, трябва пия вода. Опа, пише Теодор. Здрасти, Михаил Костов. Имало бой, ми казаха. Е, разбира се. Аз се чуда какви клипове вече ще се разпространят от тази вечер. Да, всички ще ме оплюват, както обикновено. Ще ми се подиграват, както обикновено. Айлинчето ме последва! Кой ще ги правят тези момичета, не знам.
без майтап. А Елин, откъде си? В момента живея в Бургас. Пешо надрена. Изгрева! Изгрева иде! Бляк урод, аз съм съществувам да мисля. Fortnite, тона вечер, да, съм повърнал докато спя, без да съм осъзнал. Що така е, човек? Как така е? Напил ли се са? А Елин пише, ха-ха-ха, самурай към Fortnite се смее, Fortnite към самурай, малко съм луд. Николай Димитров, 18, и кажи, цяла нощ си бил на лайф, ти не си добре, не съм добре. Много съм жарен, гладен. Гладен съм, трябва пия вода. Самурай към Николай Димитров, ти си много добре да станеш пет и да гледаш мен, нали така? Гошо е, това къде е? Бургас. Айлин, от Остеново. Остеново, това е какво? Самурай, виж после инста. Аз и сега мога. И сега ли да гледам? Не знам колко батерия ми остана този телефон, на другия имам 40%. Но съм гладен, трябва пия вода. Корема боли, трябва пия вода. Хайде, така ще го наричам. Fortnite, напих се много яко, да. Синия Вери на сутринта беше мазал, да, ужас. Fortnite, на колко си години? И аз съм имал такива преживявания. И след последното си казах, за последно ми е това. И наистина, за 2019 година им беше последното. Айлин, Остеново. Дай да видим къде е това Остеново. Чакай да го видим къде. С другия телефон. Остеново. О, то до Троян горе-долу. Габрово, Шипка, Казанлък. Между Павел Баня и Баня. До Калофер, бе. Охо. Е па супер. Как е там? А, казино машина, удариха ли те? Причукаха ма. Fortnite 06. Това, че си набор 06. Дръвчета, дръвчета, верно ли сте били? Има ли такива клипове вече за мене? Николеца. Вярно е, причукаха ма. Айлин, с Калофер сме комши. Да, много хубаво. А така, Айлинче. Fortnite, да, Саше, 06. Е, па супер, значи на 18 години. Навършени 18. Сигурно се навърши 18, затова се напил така. Да, нищо, случва се. Още такива дни. Най-лошата ми история, когато съм се напивал най-брутално, и то нещо, аз съм искал да се напивам, те ме напиха. Бях в едно казино в Америка, то там беше единствените хубави дискотеки в Гръчето, в което аз бях. И на тези дискотеки ме напиха толкова брутално. Само шот, шот, шот. Аз викам, чакайте, аз не пия алкохол, те шот, шот, шот. И на връщане в тях в един трък, пикап трък, на български не знам как се казва, пикап трък, пикап камион, не знам как се превежда на български. Ма прибират и аз повръщам през задния прозорец. Не само това, отидахме в къщата на момичето, с което бяхме, и бат Сашо, такава излагация. На колко години съм бил тогава? 2012 година, на 24 години. Такава излагация, човек. Повръщам в туалетната чиния, в къщата на това момиче. После ми са брутални, ще казвам, работите. После ми са пресира. Я бах ти, мале, такава излагация. Те са виновни, те ма напиха. Шот, шот, какво ми шотваш? Аз не пия алкохол, те шот, шот, шот. И после, сира. Едновременно, те в Америка... туалетната чиния е точно до... Тя е в банята. Туалетната чиния е точно до... Душ кабина. Не, не кабина. Легло. Абе, вана. До ваната. Всяка една баня има вана. Туалетната чиния е точно до ванята. Бат Сашо сире и повръща едновременно. Сира на туалетната чиния повръщам в ваната. И те с двамата до мене. И се опитват да ме спасат. Какво спасяване, брат? Е бах ти излагацията, това не е истина. Разбира се, needless to say, това момиче повече не го видях.
Мани, мани. Аз не помня там ли спах, какво стана. Не знам, след това не знам какво стана, не знам как съм се прибрал. Дай да направим клипче от тази история. Да, Fortnite 012. Не стига и до такова. Не. Слушай какво Fortnite. Ако има момиче, някога, ако някога излезеш с момиче и тя ти казва шот, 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 ти казваш не. Защото веднага трябва да се спомниш историята от набацаш от живота. Не. Защото повече няма го видиш. Това момиче. Ява. Дърво, кръст, дърво. Верно, да бе, отговорих ти. Или не? О, това съм го прочел вече. Fortnite, да, сега ще и да ти прати ли един клип в Instagram. Прати бе. Black World. Аз преди 10 години се напих на една сватба и им майката на хорото да знаят кой води. Браво. Клазов. Ивелин Ми. Нищо не ти разбрах. Айлин, турски знаеш ли? Не. Айлин. Имаше едно момиче, туркиня, в Пловдив. Много хубаво беше. Мислех си, че се влюбвах тогава. Добре, че не се влюбих. Казваше се... Има много известно име. Чакай. Да, много известно, забравих. Актриса имаше същото име. Силин. Силин се казваше. Силин. Да. Много хубава беше. Ама очите шариха навсякъде и почна да говори с едни шматки. Аз викам, търсеше тяхното внимание. Аз викам, добре. Взимай го. Тяхното внимание. Любомир Илиев. Кой ти наля в гърлото? А! Аз си наливах шотовете. Един път и те ми наляха. Сега мене же правиш виновен, нали така? Аз съм виновен, така е. Хюсейн Хатис Кан. Да живее Остиново! И ти ли си оттам? Black World. Хорото го водех от средата като локомотив в центъра на композицията. Радош Тарк. Къде си батка? Бургас. На центъра. Крис България. Виярно ли е, че те набиха, само питам. Да бе, прочукаха ме. Аз питам хиляда пъти, има ли клипчета вече качени, никой не ми казва. Колю Лоловски, мачкай. Колю, има ли клипчета вече за мен, че са ме причукали, бе? Георги Бустанджиев, фоллоу. Fortnite, Саши, можеш ли да си влезеш в профила на Инстаграма в другия тел? Да бе, а Fortnite, кой си ти, бе? Дай ли ще гледам клипчето. Reaction in real life, in real time. Оп, влезнах в YouTube. Reaction in real time. Нямам съобщения. Имам request. Имам, тука си. Луд маняк, ето клипчето. Accept, ама нищо не си пратил. Не е пратено клипчето. Кво ще ми показваш? Някакъв деца и бе, някакви хуйове. Как режат хуя на някой, как убиват някой, какво ще показваш? Влезнах ти, иначе пише ето клипчето, ама няма клипче. Колю, кой ха-ха? 2,17 годишни лапита и 1,18 и 2,17 годишни лапита. 2,17 годишни момчета и 1,18 годишен мъж. Дарио К. Не ми изглеждаш на бит. Май се съчиняват нещо. Не бе, причукаха ма. Как ще се съчиняват? Как съчинения? Не, не. Всичко е реално. Причукаха ма много. Fortnite, да приемеш заявката. Приех я. Самурай към Колю, някакви лъпти. Fortnite трябва да приех я. Митака, поздрави от Остиново. И ти ли бе? Чакай, трима ли станаха? О, трима? Стига, бе! Не са базикате с мене. Fortnite, чакай сега, добре. Cars in Bulgaria, към Дарио К, само питам. Причукаха ма, бе. Причукаха. Е. Би трябвало да се вижда. Така ми нашариха врата, гле. Тен хвана. Тен. Гле, коста. Ва.
Колю към самурае на куково лято. Един комар пак. Чай да ударим комар. Fortnite праща се. Добре, Хюсейн. Той не е от Остеново. Fortnite праща се. Дай да го гледаме. 5 часа е вече. Утре пак ще спа до 4. А, как се напиво? А, бой в сянка. Добър е, добър е, браво. Това е докато е пиян ли, бе? 10 секунди, 10 секунди, давай! Дай! Гарми е, бе! А, така. Самурай към Колю. Ко беше видял как се дъхаха, добре, че бат Сашо знае да се сдържа нервите. Дарио К, ако има миракли, пиши, ще ги оправим. А, те са много. Хюсейн към Митака. Митко, ти откъде си? Николай Ценов. Ценов, какво правиш толкова рано навънка? Забавлявам хората, които се събуждат в момента. Точка, цяла вечер ли си навън, Белут? Да, навън съм. Просто не цяла вечер бях на лайв. Половината от вечерта бях на лайв. Киро Тодоров, фоло, пак ми се пикае. Къде хода пикае? Митака към Хюсейн Остеново. Фортнайт, да, много ясно. Пиян, добре се биеше. Карсен България, покажи, моля, клипчето. Ако кажат да го покажа, ще го покажа. А някакво ветрило, играеш ли Фортнайт? Не. Карс, покажи, Фортнайт имам още, ама не е за показване. За ебане ли става на въпрос или за бой? Или за убиване на хора? Хюсейн Каметака, аз защо не те познавам? Дарио К, ще се съберем и ние много. Айлин, много си готин си. Айлин, ти на колко са години? Питал ли съм то? Над 18? Метака към Хюсейн, ти всички ли познаваш? Карсен България пише да. Хюсейн към Метака, да, не знам какво съм казал, пише да. Метака, да, аз съм си Остеновец. Георги Георгиев фоло от Хюсейн към Метака. На кой си, момче? Как се разпитват един друг? Айлин на 18, супер! Прес на 18-ка. Фортнайт. Ей, това момче, което правеше бой сянка, беше полугол. Ето една... Боя със сянка беше по... Беше ли облякан? Я да видим. Не бе, беше... Я да видим. А, беше облякан, с тениска е. Да, добре. Мале, колко ме е слаба паметта. Калуян Рус е шерна. Стига, стига, шервайте, сега ще заспиваме. Е, стана е хладно. А, Вълчни е тука. Хейтърчето, чай да го блокираме преди да е казвал, каквото и да е. Колео, как си ти? Кво правиш? Рано си станал. Бах ти рано будните хора. Аз не мога да се оправя съня вече не знам колко години. Айлин, ти на колко си? Айлин, не се задава такива въпроси на чичковци като мен. Не. Не. Аз съм... Аз... Плакалец съм на 18. Те пък ме загасиха осветлението. Чакай, слънцето не е изгряло. Дарио К, ма кажи честно, идвали ли са некви да се правят на интересни, че ще качват видеа, че някой те е натегал? Да ба, идваха, трима. Първо бяха двама, просто направиха едно кръгче, отидаха, взеха третия и дойдоха тримата. Хисенка Метака, кой Димитър, пряко рима ли?
Колю, не брат, сега се прибрах. А така. Ха-ха, супер съм, малко разправи, имаш и укъснях. Е, нормално. Нормално да укъснеем. Метака към Хюсейн, няма брадвата. Няма брадвата! Колю, укъснях, да. Дарио, качват се някакви, видя как някой те е натегал. Супер, идеално да качват още. Юзър, имаш папка. Каква папка, бе? Майя. Ах, още едно. Момиче. Майя, наблагориди ли си? Не знам какво е благориди, защото не съм от Бургас, но съм на центъра на Бургас. Айлин, наистина на колко си? Въха, Айлинче, дърт съм. Айлинче, два живота съм живял. Твоя живот плюс още един. Да. Айлинче, Дарио, кая ми ги покажи тия тримата да ги оправим. Е, не ги знам кои са. Запомних им физиономията. Физиономиите, ма сам на двамата, на третия не я помня много, защото беше с качулка. Колю, лягам аз, брат, лека. Аре, Колю, заспивай. Трябва да спим. Който може, който не може, не знам какво ще правим. Бля, кура, не те намерих на клип. А, ще се разпространи, ако не са качили още. Ще качат. Хюсейн към Метака, не се сещам на такъв. За такъв по-квото е от дълги години не съм в БГ, децата пораснаха и не ги познавам. Fortnite, сега ще я виж инстаграмчето. Самурайката заспа, мисля. Дано да е заспал. Пикай ли? Чакай да видиш още един маняк, ама не... Не показвай, че не искат. Няма да показвам, само ще гледам. Пикай ли тук или се изхвърля? Кво прави? Едно от двете ще е. Колю пише, мачкаме яко, стоманен бицепс, а така. А едва една баба с едно малко момиченце. Представяш си тази баба да ме е хейтър? Бля, кура, оттърсих боя, ама няма. Клипчета има ли? Айлин, на 20 ли си? Как бе, Айлин, че два пъти колко теб съм? Дарио, нямаш ли го записан лайфа? Имам го записан, ще го качвам в YouTube. Светланчето към Айлин, май на 34, на 36, вчера навършени. Нали, на 23. И 36, так. Юзър 546, еха, Саши, още ли продължава пейка партито? Да, ние прекъснахме, докато са махнем от уния. Бомбончето се прибра. И аз съм тук на пейката на центъра. А, самурайката не е заспал, още е тука. Мютнал Николай Вълчев. Метака към Хюсейн. Ние доскоро живяхме в София. Владимир Шелепко. Имаше ли ръкопашен? Що не ги надумка? А, ръкопашен. Нямаше. Самурай. Аха, на най-си. Ява, самурай, ти трябва ходиш на работа. Заспах направо, вика самурай. Дарио, като го спреш лайфа, можеш да го рекорднеш за писане. Да бе, знам. Хюсейн към Айлин. Айлин, баща ти какво прави? Как са? Хюсейн към Метака, затова не познавам. Фортнайт, пикае май. Майя, виж металния штъркел зад тебе на фонтана. А, ело къде? Мале, как ми се пикае? Защо трябваше да ставам? О. И кръка ми е изтръпнал. Те са два, бе. Не, един штъркел. И едно момче. И една... Един гларус. И едно друго, дето не знам какво е. Ето го штъркила. Ето го момчето с гларуса и това тук не го знам какво е. Пеликан ли? Метака, ти си на 46. Да бе, аз съм чичак. Метака, айде чао, влизай с другия профил. Дарио К. Качи тук е TikTok, тея да ги видим какви са. Не са снимани. Бомбончето не ги снима тях. Освен те просто си минаха, когато направиха първата обиколка, тогава се снимаха, защото
минаха пред телефона. Хюсейн, на Айлин с баба и с Неруда. Светланчето, а, чарата на патерици и празненство. Мерси, удърчахме. Живота мина. Не, бе, аз съм на къл на 18. Нищо не е минало. Хриси, добро утро, добро утро. Black World, ти трябваше да ги снимаш, да ги видим кои са. Е, телефона не беше в моите ръце, беше в ръцете на бомбончето. И тя, понеже е интелигентно, бомбонче, не снима никого други го, освен мене. А понеже тези 18 годишни, възпитани, добронамерени, дружелюбни фенчета в кавички, снимаха нея. И сега очакваме клипчето, на което бомбончето е там, да бъде качено по мрежите. Да. Машкарство. К787, ко правиш, бе, гангстер? Аз не съм гангстер. Айлин към Хюсейн. Хюсейн, какво? Хриси, не знам как съм попаднала тук, ама сега се събуждам. А, ние не сме слягали. Владимир, чакай, Хриси, ти докато си спала, без да искаш, без контрол, телефонът ти е влезнал в моя лайф и ти сега се събуждаш, виждаш лайфа, пишеш добро утро и се смееш и после пишеш, не знам как съм попаднала тук, ама сега се събуждам, смее се, после продължава, как ще хора, само чух моя набор 8-8. Е, нищо да е приятно ми. Здрасти. Как стават тия работи, Хриси, последва? Лей. Хриси, между другото, ти си в нашия лайф от около 40 на минути. Да ти кажа. От около 40 минути си тука. Няма, ние сме час и 35 вече. Кога стана час и 35? Владимир Шелепко, а какъв им беше проблема, смисъл, какво искаха, какво справиха на интересни? Ми направиха, ми виждаха, че съм на лайв, крих бомбончето да не се вижда, нали тя снимаше, само мене. Чоплям се семки, нормалните хейтери, както обикновено, и изведнъж две от тях, фенчета, хейтър-фенчета, решават да се покажат, идват, минават зад мене, викат, ти ли си Сашо? Маслото. Аз съм, да. Подминават, викам, хейтърчета ли сте? Те викат, не, фенове сме. Яс. Поредните лъжи, защото, нали, те друго, освен да лъжат, не могат да направят. И аз от възмущение почнах да се чудя колко им е възпитанието, дали родителите им са разведени, защото друго обяснение за невъзпитани деца, освен разделени родители, нали, по по-голямата причина, по-често срещаната причина е това. Някой от родителите не се е свършил работата, я бащата, я майката, я и двамата. И 5 минути по-късно те се връщат с трети. Батко, една година по-голям от тях. И баткото идва на 18 години и почва да... Ти що така ги нареждаш? Тарара, извиним се. Тук публично сега на лайв ще им се извиниш. Да. Да, и ми бутнах, не, това е бомб, бомбнаха ми лайфа. Събраха се 700 сирджии и бомбончето спря лайфа. Мале, как ме се пикай. Фортнайт. Още една снимка искаш ли, ама е опасна малко, даже не знам кой го е снимал. Е, покажи, бе. Нали пак ти казвам, аз всичко съм виждал. И бани, убиване на хора, рязане на хуйове. Нищо няма да ме очуди вече, аз всичко съм виждал. Самурай към Владимир, еми деца. Fortnite. Ние се чудихме дали да си вземем трева. Не, не. Че трева ще пушите през някой ден от животите, се ще пушите, ама не ги правете тези работи. Ако ще пушите, пушете цигари.
Нали? Но не с кеф да ги пушите, а единствено само кога сте изнервени, примерно, от стрес. Хюсейн към Айлин. Баща ти и майка ти какво правят, как са? Хюсейн, ти па сега, що разпитваш Айлин за майка и баща й? Юзер 513, къде е това? В Бургас. Хриси! А те коментари ги прочетах набързо. Как сте, хора? Само чух моя набор 88. Big Bad Wolf. Наркоман. Прав си. Прав си. Big Bad Wolf. Много си голям, много си лош и много си Wolf. Мале, като ти видя снимката, я настръхвам целия. Владимир към Самурай М. Рамштайн. Добро утро, как си? Добро утро! Пикай ми са. Ти, Дарио К. Е, като запишеш лайфа, после ще го имаш на видео. Да бе, знам. Христо последва. И това го прочетох вече. Black World. Стен и неправилен речник ли бяха? Е, не мога да видя в тъмното дали са били с стен. Ама неправилният речник... Не разбираха от половината от думите, които им говорих. Хриси, луда работа, телефона си работи, аз съм си спала. Дамянката. Човек, защо си излязал толкова рано навън? Аз не съм се прибирал. Александър Манов, фолоуд. Айлин, ха-ха-ха. Р, сърце. Добро утро! Добро утро и на тебе. Стефан on TikTok 1. 26 000 последователи. А, какво става? Защо толкова големи хора влизат в лайфа? Владимир Шелепков и той последва. А, нож, пише, къде си? На центъра съм, Бургас. Фортнайт, пратих само явиш. Нож, пише, ККК. Не знам кой е това ККК. Ку-ку-клан. Нож, къде си, пак пише. Ебо, гъзве виждам. Я, ба, е, те с работи вече не са за показване. Маняка, който прави бойсянка. Те с работи не са, не, не. Трите тази снимка, трите я. Три! Три от чата! Unsend! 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 Няма да снимате такива работи повече. Не се снимат такива работи. Майя, за колко време си в Бургас? А още няколко месеца. Ще се местим. Но не знам кога. Няма да е за още един месец поне. Big Bad Wolf. Кормарон. Кормуран. Е пилето на фонтана, бе. Не е наркоман. Ох, пошки. Аз съм прочел наркоман, пък той е написал кормуран. Ще ме прощаваш. Ще ме прощаваш. Грешката е в мен. Аз си мисля за наркоман. Пък ти е написал кормуран. Така е. Грешката е в мен. Добре, че имаш чувство за хумор. Да. Аз, че той написал кормуран, аз чета наркоман. Георги, фолоуд. Павай гръцки. Панагиотис. 6-8 бик, natural muscles. Байсепс. Органик. Биги, ама боги. Ко стана по-рано? Защо ти викаха педофил? Е, аз съм педофил и педал едновременно. Какво да ми кажат? Фортнайт, виждал ли си едно слабо момче в Мега Джим, вика, че те е виждал, че ме е любопитно. Е, не знам, много са там. Биг Бедо, ми 8-8 съм нормално. Добре. Разбрахме се. Не, не, грешката е моя. Да, грешката е моя. Между другото, значи сега предварително да ви кажа на тези, които не знаят все още, имам супер много хейтери. Супер много хейтери, когато ме вкарат в такова настроение. От, нали, хейтърско настроение и когато прочита някакъв малумен коментар и се обръщам по-хейтърски. Тоест, как да го кажа, каква е думата? Негативно, но ти не си бил негативен, нали, просто написал кормуран. Па моето съзнание тук, мен, нали, само за наркоман ми говорят цяла вечер и аз тъй, по инерция. Вирлернен дойче Елиф. Явай, той има 6500. Изучаване на немски език, уроци по немски. Хриси към Big Bad Wolf. Събрахме се, да. 8-8 набори. Big Bad... Black World.
Не пушете трева, че пада тестостерона и може да обърнете резбата плюс психично разстройство. Big Bad Wolf. Пенсионерите не спят, отиваме на Kaufland на промоциите. Аз не знаех, че това била така шега наистина, бе. Да. Да. Новото гадже, следващото гадже на моята бивша ми се подиграваше последният начин. Отивай в Kaufland да пазаруваш на промоция. Не, отивай в Kaufland, имат промоция. Лапито е 9 години по-малко от мене. 6. Не знам. Между 6 и 9 години по-малко от мене е лапито. И за да ми се подиграва, ми вика, отивай в Kaufland, имат промоция. Машкар от класа. Няма коментари, пишка ми са. Да затваряме ли лайфа? Самурай, мой набор! А, самурайка, какво да се очудваме? Да, а, знаеш колко назобан беше? Той тапак беше толкова назобан преди едно състезание, че в самата фитнес зала почва да му тече кръв от носа. И е викал на моята бившата, защото нали, после се сгаджосаха, вика на бившата, че бил натурален. И бившата ми вика, той натурален. Кръв му тече от носа, докато нищо не прави. Ей тъй, залата, натуралка. Те всички са натуралки. Самурай ужас. Да. Хрис 88 сме най-якия набор. Кво му е? Е, топа. Нищо, аз не се оплаквам. Ива, пикай! Не мога. Къде? На центъра съм, Ивче. Къде? Хюсейн към Айлин. Познали ме? Хюсейн, ти не разбрали, че ти изпъди Айлин даже. Айлин тука ли е? Гледа ли още? Стига се занимава Айлин сега. Тя напусна, бе. Хюсейн, ти се появи и тя напусна. Самурайката се смее. Eagle Eye, пише А, самурай. Забелязал ли си как ходят боси? Преди състезание, ми не мога, че се прибият. Не съм забелязал. Стига, сериозно ли? А, те трябва да се мажат с боя. Хюсейн, зад храстите. Няма храсти. Ива, до дървото. Не, не, няма ги правим тези работи. Тодор. Тодор и Дари. Тодор и Дари. Какво е станало по-рано, Саша? Ява. Нищо, имаше лайф. Не знам, може да си излезнали някакви клипове. Биги, ама боги. Това го видях 700 човека. Защо не разкажеш по-подробно, по-рано, какво се случи? Ебна ли си го гледал? Хриси. И аз тъй бръмчък като теб говоря, не спирам, ха-ха, луда работа, може и от зодията да е. Коя зодия си? Това коя зодия е? Ти си написала в името самурай. Той е съхнал кръка му отдолу в главничката, нали, от мазнини. Така ли? Чак там, чак краката отдолу изсъхват стъпалата. Биги, ама боги, пише Саше, самурай, и като са изпили и ходи по кокали. И ги боли ли, бе? Хюсейн, заведение няма ли наблизо? Няма. Ама отрано още. Близнаци, Хриси! Да, може да от зодията. На коя дата си близнаци? Биги, ама боги, май криеш нещо, братле, всичко добро ти пожелавам. Биги, те ма причукаха, биги, аз много неща крия, биги. Биги, много неща крия. Георги Димитров, фоллоу от Бруно. България? България. Биги, дано не са прави онези момчета. Прави са, биги. Всичко, което те казват е истина, биги. Всичко е истина. Когато един хейтър каже нещо за мен, да знаете, истина е, биги. Педал, педофил, едновременно. Наркоман. Кърлоковоец. Кърлоковоец. Ко друго се казва? Нимфоман. Еба, това е много. Тук що го измислих. И съм нимфоман вече. И какво друго?
Некрофил. Ява! Брутална работа. Сектант. Друго има ли? Кот кажете, той съм, бе. Хриси, 11.06. Добре, значи вече те е минало. Честит рожден ден е на тебе, на патерица. Самурай, смей, самурай. Ан така, смей, самурай. Как ще държиш ти днеска, не знам. Самурай, ти кога ще се приготвяш за работа да тръгваш? 5.30 е. Хриси, и на тебе, благодаря. Отърчаваме. Самурай, амчико ми е. Айде, още една цигара и затваряме. Айде. Айде, че тук и студено стана. Аз съм готов вече, ама много рано. Да, въх. Самурай, дали ще издържиш? Ще издържиш ли? Колко кафета ще изпиеш днес? Черно сърце. Наказание 4. 0-0-0-0-0-0-0-0-0-0-0. Санане. Истер Бакарим, Истер Бакмам. Това е друг език. Самурай пише. Амсефте. Аз тредя на три нощи изкарах. Хриси, чувствам се на 20. Точно така, кажи им, Хриси, те не ми вярват. Те не ми вярват, бе! Хриси, на... Младите никога не вярват на дъртите. Ти им кажеш, че си на 18 годишен, годишно мислене, чувство, емоции, те не ти вярват. Те ти викат чичак. И после се ядосат, кога 18 годишни момичета и по-малки ти пишат, искат, нали, твоето внимание. Самурай, ся ли няма? А, да. Той три дена, три нощи издържал, вика, ся ли няма? Хриси, даже 20 години си ги слагам в малкия си джоб. Да, 20 годишните, да. Много ги боли. Ей, слушайте, ко. Ей, тръгнаха с повечето хора. Добре, винаги им казвам, под 18 годишни да не ми пишат. Те все пишат, дева. Самурай, аз последно време много взех да го осъзнавам това, че душата ми остарява. Да, самурайка. Няма да остарим. Аз им казвам, че това, че съм на такива години, не означава, че не мисля по същия начин, както младите. Нали? Не означава, че не ми се ебе, не означава, че не ми се забавлява. Нищо това не означава. Едно и също е. Данито, ти спал ли си? Не. После време за спане. Сега не. Хриси към самурай. Да, много правилно. Lightning. Ко стана с баса на Валю за пари? Не дойде. Той се отказа. Вика, че не му се занимава с такива неща. Самурай като мала, като ми говориха, ми беше смешно. Да, защото сме малки и не разбираме. И сега като наближават годинките, ми се отварят очите, че вчера бях на 17 и аз. Да. И аз много се изнервях, когато моите съученички все си избираха батковци. И аз си викам, пъъ, как ни бъде срам да си избирате батковци. Сега го разбирам защо е така. И си викам, е бати кефа. Охо. Сега разбирам. Юксел пише, лека нощ, лека нощ, лека нощ, Юксел. Айде, последна цигарка я самахаме. Тъкно хората я намалят. Супер. Кашът умрал тут. Треперим. Самурай. Така беше от Деви си лафя с една, викам, що нямаш гаджет? Тя вика, на моите години мъже няма. Нищо не се е променил. Да, и става по-зле. И става по-зле. И става по-зле. Затова ние трябва да правим всичко възможно да си пазим младостта. Да. Ба, кога пак стана
час и 52 минути. Днеска до кога ли ще спя? Самурай. Е, сега ми е любимото време. Нито е жега, нито е студ. Хриси. Наистина по-зле става, направо думи нямам. Хриси, хриси и хриси. От 2 години се занимавам с TikTok. Положението е трагично, става по-трагично, без метап. Напълно буквално. Пределно ми е ясно вече. Обществото, с което съм заобиколен. Big Bad Wolf, то мъже няма вече. Да бе, без майтап. Мъже, т.е. не знам, момчета ли да ги нарека, не знам. Момчета на 40 години с 2 деца ма хейтят мене. Влизат ми в профилите, гледат ми клиповете, хейтят под клиповете, хейтят вътре в лайфовете. Не мога разбера, хора на 40 плюс години, 40 плюс, с 2 деца, жена и 2 деца, бе, пари имат. Влизат моите лайфове и ма хейтят мене. Нямам думи. Аз използвам TikTok-а само за да качвам клипове и да правя лайфове, не да гледам. Аз нямам жена, нямам деца. И не гледам клипове в TikTok. Те имат жена и деца и гледат клипове в TikTok, не знам. Толкова ли не си харесва семейството? Толкова ли им е скучно да имат семейство? Самурай, новия Star Wars, 32, дито бил лесбиян. Трито, дито бил лесбиян. Ти базикаш ли са? Има нов филм Star Wars. И то с робот е бил обратен. Обрат на работа. Теди Фоллоуд, стига, момичета, стига сте ма следвали, ни дейци, ни дейци. Самурай, откачена работа. Да бе, Ява, не. Веско Петров, а гледам само простотиите. Е, защо гледаш само простотиите, не мога разбера. Защо? Фортнайт, Гоше, отидох да си купя цигари. Гоше. По-добре цигари, отколкото трева. Айде и Габриелчето. Вах, майко, 7000 последователя. Отидахме. И пише коментар. Заповядай една розичка. Мерси, Габриелче. Ама един съвет от мене, слушайте. Започнаха да се разпространяват клипове в Инстаграма. Друга ден съм ги виждал. Където казват, даже на концерт, някакви, където ги награждават с награди. И някаква жена отива и подарява китки, цветя на един от печелившите на наградите и пише някакъв текст. Мъжете никога не получават цветя. Дайте им цветя, да се чувстват. Каква е думата? Отблагодарени? А как един мъж ще се чувства отблагодарен, като му подариш цветя, бе? А, я... Ей! Няма цветя! Айде, нинчето почна. Нина Николова. Без розички. Благодарим. Но нека розите да се запазят само за момичетата. Пак праща. Ма този път хубава розичка. Стига! Няма праща нищо. Габриелчето пише. За нищо, сърчеце. Веско Петров. Чакай, изпуснал съм коментари. Алексчо, добро утро. Добро утро. Веско Петров, защото всички се излагате. О, аз се излагам, така е, прав си. Значи ти гледаш хора, които се излагат. На тебе това ти дава смисъл в живота. Докато имаш жена и деца. Докато имаш жена и деца, вече израснал мъж, осъзнат мъж, поне така се води. Смисълът, което ти дава в живота да съществуваш, е да гледаш клипове как хора се излагат. Много стойностно. Фортнайт, чакай, че вече не знам кой лафя. Виктор Резнов, Българа, Българ, Българ. Фортнайт, не съм спал 4 следобед. Полинка, айде още едно момиче, а, тя не е българка. Но знаеш, тъма не си 0%. А, какво рече? Самурай ще се разплача. Виктор, Българ.
Не, не съм българ. Стига толкова. Габриелчето, Габчето, Габчето, Георгиева. Щом не искаш розички, няма проблем, бе. Секса пилня. Какви са тези нови думи? Секс ли ми предлагаш? Готов съм. Готов съм на изтезанието. И ми са плези. Ва. Самурай, да даде холк това. Габче, знаеш ли какво е? Това. Цитята ще ги преглътна. Габче, трябва да знаеш новата сензация на TikTok. Въобще новата сензация в целия интернет вече е хок това. Гледала си го, няма как да не си го гледала. Пламен Господинов, добро утро, Саши. Добро утро, Пламка. Самурайката се смее, Пламен стяга бицепси. Габчето, ти защо не спинкаш, бе? Ох, ние сме дърти, ние вече сън не ни лови. Габче, сън не ни лови. Але, Габчето праща. И Габчето, яки очички, сексапилния. Оу, сексапилен, бе. Ох, майко, аз секс там така. Разбрахте вече. Разбрахме та. Вък. Габче, ти откъде си, кажи? Имаш ли 18? Имаш ли 18? Севгин! Здрасти, бат Сашей! Здрасти, Севгин! Добро утро! Виктор Резнов. Не разбирам езика, ти българин си. Ти написа в Google Translate. Какво искаш да напишеш, че да го там да го преведе, да го копираш тук, да го пратиш? Като не разбираш този език и да ти отговоря, пак няма разбереш. Габчето, сексапилният, казах бе, и пак са плези. Аз чета простотии. Хрисе, сексапилният, ти пише момичето. Аз бе, какво направим? Самурай, ще се жертваш, викаш, ако е за добра кауза. Самурай към Хрисе припадам. Габчето са плези. Любовчета, аз съм на 24. Идеална си. Викторе, да бе, хубаво. Викторе, да, какво ти четем простотиите? Айде, мютваме та само, да знаеш. Габчето от Шуменския край. Оле, Габче, не го казвай това. Аз ще се местя в Неофетрилски. Мали, Габче, ще пием кафе. До края на тая година. Габче, съгласна ли си? Не, съгласна си. Не ми отговаря. Габче, аз се местя в Неофетрилски, ей! Не знам кога, но ще е до края на тая година, ако се намери квартира. Значи ще пим кафе. Марк Антони Христов. Саше, какво направиха тия паляци вчера в парка? Е, говорихме си. Айлин, 34 годишен ли си? И 6. Айлин, и 6. С две отгоре. Марк Антони Христов, защо така ти скочиха? Ам, питай ги, хейтърчета, нормално. Пламен към Викто, да. В същото време пиш на български. Габчето, аз съм на 24 от Шуменския край и са плези, и пак са плези. Да, съгласна съм за кафе. И пак са плези. Шпим. Самурай към Виктор, да, българ. Пак, момиче, Давчева, къде си това, че е ден? Бургас съм. А ти къде си? Който не знае, Бургас изгрява слънцето преди всички останали градове в България. Въх, българ, накрая стана България. Да, ти откъде си? Айлин, оха, много ама. Какво ама? Габчето, пак са плези. И пак са плези. Въх, много ми се пикай. Настръхвам. И от студ, и от пишкане. Спейн, Дачева! Да. Охо, значи при тебе слънцето ще изгрее след час. Или два. След два часа? Не. Колко часа? Един час е разликата. След един час ще изгрее при тебе слънцето. Габчето се плези от... Айде, още едно момиче, някаква си там 08. 08 набор ли си? Навършила ли си 18? Кажи, че си навършила 18. Излъжи ме. Кажи, навърших 18. Габчето се пле и някаква си там са плези. Въх. Хриси, че и зад тебе тече вода. Да, мале, ужас. И те сме грачат тук, квакат. Гларусите. Big Bad Wolf във Варна май изгрява по-рано. Той е по-на север.
Не, в Бургас изгрява, защото е лято. В Бургас изгрява преди Варна. Някаква си там 08 се смей, не ми се смей. Да бе, а ти кажеш, ама лъжиш. Лъжи ме! Каква беше тази песен? Лъжи ме! Тя беше от жена пеена, ама нищо. И аз ще я пропея. Снежка, Ява, не, защо има толкова много момичета, бе? Добро утро на всички в лайфа и хубав и успешен ден ви желая. Добро утро на тебе, същото. Нака Таначев е тука. Опа, да. Здрасти, Нака. Коста, Нака? Саже, тук съм. Габчето се плези. Самурай мют на Алекс Ангелов едно. Габчето, мяу, котенца. Разбити сърца ма следват. Защо ти е така разбито сърцето на тебе? Габчето се плези. Разбитото сърце пише, добро утро. Добро да е. Самурайката, да ти кажа ли защо толкова рано има толкова с момичета или сам ще се сетиш? Не знам, аз не мога да се сета човек, аз съм изперкал. Кажи ми, момичета, кажете ми защо толкова рано има толкова много момичета. Наката, наче, вбива, отивам към София. О, документите ли ще подаваш? Не, аз трябва хоп и кая някъде. То вече е свето, то вече е късно. Всички ще ме видят. Как може свето? Човек, освен да се отида вкъщи, аз е там живея. Се изпекая и пада Елена. Лео 64, да не си надрусал. Много съм надрусан. Но аз съм най-надрусаният. Хриси към самурай с меди. Наката начев, да, документ ще подаваш. Днес ято ще приемат. Колко часа? Вече тръгнал ли си? Габчето. Писах ти на лично съобщение. Финста, сикса пилния. И са плези. Дай да видим. Сигурно е в реквести, обаче аз съм, нали... А така, момчето е махнал снимката с задника. Добре, смее се. А така. Добре. Чай да видим. All requests. А така, Габито е писала. Пише, здрасти, всички са пилния. Ти са плези. Чакай да плезим и ние. Къде е плезгането? Плезим. Ето го! Плезим се и ние! Готови сме. Прилича на поморе. Не, Бургас е. Наката. Ей, сега чакам един приятел. А така. Биг Бед Улф. Върви зад бургера. Не, има къщи. Не, ще търпим, бе. Ще търпим. Самурай, а пийте кафето, па се плезете. Да. Ние ще се плезем, докато пием кафето. Айде, последна цигара и си ходим, без майтап. Стига толкова. Айде. Приготвайте се да казвате чао. Защото моите чаота са един час. Габчето, самурай, се смей. Габчето, пак ти писах на лично в инста, сексапилният. Я да видим. Ох, така ли бе, сексапилният? Плези се. Много се плезиш? Плези се. Дай да палим. Самурай, дръж! Дръж! Айде, последна цигара. Фронта! Дръж фронта! С ласо. Ей, имаше ласота вчера в Неофитрилски. Много готино бях. Как не можах да си... Как си забравих оригиналния кабел за зарядните? Следващия път няма да забравя нищо. Пускам лайв 12 часа. Габито, сексапилният, виж си после, още. Добре, другото ще го видя после. Личното в инста. Ей, сега прибираме се. Не остана. Богомил Станков. А, чакай, Габито. Сърчице, пак плезгане.
Богомил Станков, ако бях в Бургас, щях да дойда веднага преди няколко часа. Жалко, че съм в София. Да ма биш? Да. Нормално. Няма да си единствения. Габинка, въх, майко. Гъпарапунова. Въх, това наистина момиче. Защо така, бе? Не, не, аз повече такива сутрешни лайфове няма да правя. Не, не. Не, не, стига, момичета. Габито, айде се запивам, аз влизам да се къпя. Detailed information. Добре, ще я приемем тази информация. Богомил Станков. Саше, как бе? Точно обратното. Е, вие се знаете. Самурай край, избиха се. Богомил, не ме ли помниш, че съм приятел? Не, забравил съм. Габито се плези и хрисе с мен. Ужас! Ужас! Още коментари в YouTube. Пахте видеото. Първото ми вайрал видео... Не, да, голямо видео. Не шорт, ами голямо видео. Първото ми вайрал видео. Голямо видео в YouTube. Тя е колко гледания вече събра. Е, без да искам, погледнах съобщението. Чакай да си го прочета. Да го четем ли? Габи, да го четем ли това съобщение? Или само за мене да се остане? Я да видим гледанията. 11 000 гледания, 500 харесвания, 125 коментара. Браво. Заслужаваше си. Заслужаваше си цялото това. Вие не можете да видите, но я, защото в другата ръка имам цигара. Чакай. Заслужаваше си каруцарския тен. Да, и ръцете. Чакай, не мога. Не можеш да видите. Да, борбата си заслужаваше. Жертвата. Самурай, ехе, супер върви. Да, да. Браво, браво. Тя габчето ще намажи. Скараха се на едно куче. Добре, айде. Казвайте чао, имам 4 дръпки. Вели 77, момче е това. Вели Слев. Момче е, добре. Хриси, как се казва YouTube канала ти? Също както тука, TikTok. Също както тук. Окей, след мъничко самурайката ще казват чао. Добре. И се смей, как ме лъжат сам. Хриси, супер? Да, да. За исторически парк. Ядосах се вчера, като... То беше вчера, нали? Аз не съм заспивал. Като погледнах едно видео на един друг човек и качих моите. И сега нарочно съм на лайв. Аз заради това съм на лайв, за да може... Е, то верно, че се разпространи в YouTube няма нищо общо с TikTok, но понеже в TikTok ги качвам, навсякъде ги качвам. И понеже TikTok ми е главният акаунт, затова съм на лайв, за да може тези клипове да се разпространят. Който не знае, ако искате да правите TikTok канал, правете клипове и за да получавате още по-голямо разпространение, което е огромно разпространение. Как да ви го обясня? 10 пъти повече. А понякога и 20 пъти, и зависи колко ви са яки лайфовете, става и 100 пъти по-голямо разпространението на клиповете ви. Ако искате да се развивате, пак повтарям, в TikTok, правете клипове и правете лайфове. С лайф клиповете се разпространяват супер много.
утре вечер сигурно пак ще пусна лайв. Днеска вечер. Нали, отивам спа и вечерта след като са на спа. Да, имам още клипове да качвам. Ще ги качвам, мале, нямам никакво време. Никакво време, бах. Аз не съм пускал лайф от... много време. Да, и сега пак ставам заед. Поздрави от Флорида, пише един човек в YouTube коментар. Благодаря! После ще ги видя, като се прибера. Самурай към Хриси, навсякъде едно и също име. Да. Хрис към Самурай. Тя него, той нея. Самурай. Аз не ги обичам вече тиктока. Да, да. Защото ти правят проблеми. Те губят. Ние не губим. Good пише, що не спиш? Наркоманите като мене не спът. Биг Бедуов последва. Мерси, брат. Ти откъде си? От кой град си? Айде, казвайте чао. Прибираме се. Една минутка ви давам. Казвайте, изреждайте са всички. Вах. Казвайте чао. Последна дръпка. Богомил Станков, лека вечер. Саше, леко утро. И да ме помниш, че съм Аверче, аз само бих ти помогнал. Добре, Богомил Станков. Добре. Ще напомниш следващия път. Сега следващите 2-3 дни ще пускам лайфове отново. За да се разпространяват клиповете. Хриси, радвам се, че съм попаднала тук. И ти без да искаш, телефонът ти е попаднал тук и ти се събуждаш. Биг Бед Луф. Горна Оряховица. Ей, ти си до Ивелин, бе. Ей, супер. А така, Хриси, лека нощ на всички. Или ден, не знам. Лек сън. Лек сън. Самурай, айде и аз ще ходя да пия кафе някъде и тръгвам. Айде. Ключовете, другият телефон и айде, че умряхме от студ. Самурай към Хриси, лека! Хрис към Самурай, лека и на тебе! Оле, аз имаме вода. Айде. Добре, дайте първо да затворя лайфа и тогава. Айде, момичета и момчета, Самурайката. Чао, бати, лежи и до после. Айде, да, до след като се събудим. Затварям първи бутон. И втори бутон. Айди! И умната, и русата, и черната, и червената, и Русия, и този дет няма коса, и брадяса ли е, бе, какъвто си фаните там да е готин. Самурайката, сърце и бицепс. Всичките. Чао!